11 глава. Недоволството на Халев. В Дуара цареше голямо оживление. Ханумата бе пожертвала най-тлъстите животни от стадата си, а и другите си хранителни запаси не беше пощадила. Поначало рабинът е умерен и въздържан в яденето и пиенето, ала започне ли да яде на някой голяй, той яде здравата и показва, че човешкият стомах е в състояние да поеме такива количества храна, които биха наситили дори някой едър хищник. Колкото хора можеше да побере свободното място пред руината, толкова бяха насядалите около огромните цвъртящи чевермета и ако десетина души си тръгваха с препълнени стомаси, то 12 нови заемаха местата им. Хората пееха, ликуваха, а някои свиреха на еднострунни музикални инструменти. Докато минавахме между шатрите много скоро забелязахме какво въздействие върху Бени Салахите бе оказало съобщението на Тарик. Ако ферментиралият сок от форми и без друго бе допринесъл вече за повдигане на празничното настроение на бедуините, то радостната вест, разнесла се със светкавична бързина из целия Дуар, го повиши допълнително неимоверно много. 300 пушки най-ново производство, а не такива старомодни кремаклийки, с каквито обикновено разполагаха синовете на пустинята, та това бе такава придобивка, която извади от душевното им равновесие дори и най-достолепните сред тях. С нищо не можех да попреча на шумните ликуващи бедуини да започнат да се занимават и с мен. Та нали аз бях онзи Сахар звезда, на когото дължаха неочакваното си щастие, бях приятелят и благодетелят на цялото им племе. Било на тих, било на висок глас до ушите ми долитаха най-ласкателните имена и прозвища. И ето на. Наистина, разбрах съвсем ясно, как край един от лагерните огньове някакъв мъж каза на своя съсед. Звезда вълшебник, магиосник. Бел. Нем. Ист. Халибалак. Бигябула Алфа Сайка, внимавай. Ей там идва бащата на хилядата светкавици. Бащата на хилядата светкавици. Не беше лошо. Репутацията ми сред тези непретенциозни синове на пустинята нарастваше с невиждана бързина. Двамата ми придружители също чуха тези подвикнати думи. Докато продължавахме да вървим нататък, Азра ме попита. Ефенди, разбрали, какво каза този човек? Да. А знаеш ли какво точно има предвид? Естествено. Засмях се аз. Той си представя впечатлението, което непременно ще направи огънят от 300 скорострелни пушки и затова без много церемонии ме повиши от простичкото баща на светкавицата до баща на хилядата светкавици. Тамам, много право. Намеси се Халев. Сихди, ти само гледай как още утре това име ще ехти из целия Дуар, а след месец ще звучи край всички лагерни огньове и във всички шатри на Бени Арабите, като ще разнася славата ти далеч извън границите на Маср, та делата ти да се помнят и от децата, и от техните внуци. Ихлас, престани. Възпротивих се усмихнат. Лъжеш се. Когато няма да съм вече сред Бени Салахите, това име бързо ще изпадне в забрава, а там, където ще отидем, сигурно нито един човек няма да е чувал за някой си баща на хилядата светкавици. Малаш, няма значение. Аз ще се погрижа за... Нищо няма да правиш. Прекъснах глас с остър тон, без да ме е грижа, че Азра стана неволен свидетел на смъмренето на Халев. Най-строго ти забранявам да използваш това име след като напуснем земите на Бени Салахите. Известно ти е мнението ми в това отношение. Ако на всяка цена си решил да правиш от мен личност, то името Карабен Немзис нищо не е по-лошо от твоя баща на хилядата светкавици. Рядко се бе случвало да смъмрям Халев по такъв начин. Ето защо, стреснат и изплашен от тона ми, той млъкна. Впрочем появата ми в никакъв случай не предизвикваше навсякъде радост и въодушевление. Тук там нечи очи ме гледаха мрачно. Привържениците на Фалахт не можеха така бързо и лесно да преглътнат осуетяването на плановете си. Край една шатра ме посрещнаха дори с открита враждебност. Забелязах, че Тарик се беше впуснал в разговор с двама мъже. Щом се приближих, разпознах Садък Паша и Аксаков. По възбуденото изражение на лицата им можеше да се заключи, че темата на разговора им не бе особено приятна. Когато погледът на руснака падна върху мен, лицето му се разкриви от гняв и той подвикна на застаналия до него турчин. Ето го, този лъжец и предател идва. Да не би да имаш предвид мен. Попитах най-спокойно. Да, теб. Веднага да вземеш обратно обидните си думи. И през ум не ми минава. Ти не отрече ли да си пратеник на някоя европейска сила? Това е самата истина. Така ли?
подигравателно рече руснакът. Тогава я ми кажи, ако не си пратеник на Франция или Германия, как ще ми обясниш, че един обикновен пътешественик може да си позволи да подари 300 пушки? Аха, това ли било? Попитах аз. Но човек може по най-различен начин да стане собственик на тези пушки и без да е необходимо да е на служба на някоя държава. Мога да си представя само една друга възможност, че си ги откраднал. И при тази обида запазих спокойствие. Едва сега руснакът разкриваше истинското си лице. Но аз веднага го бях прозрял и бях разбрал, че учтивостта му по време на последния ни разговор е била само маска. Сега той говореше и на много добър арабски. Следователно предишното му твърдение, че не владее основно този език, си беше чиста лъжа, която бе измислил очевидно с цел само да ме чуе как говоря френски. После е имал намерение с помощта на това несъстоятелно доказателство да подкрепи нелепото си твърдение, че съм френски емисар. Възможно е и нещо друго, отвърнах аз, оставайки невъзмутими при последната му обида. Може и да съм ги намерил. Аксаков гръмко се изсмя. Намерил ги бил. Чули го, Садък ефенди? Каза, че бил намерил пушките. Сякаш 300 пушки могат да се намерят просто ей така като медна пиастра, търкулнала се в канавката на пътя. Значи не ми вярваш, така ли? Е, лесно можеш да се убедиш със собствените си очи. Още през нощта един керван ще тръгне от тук през пустинята, за да докара оръжията в лагера. Нужно е да придружиш тези хора. Разбира се, ако шейхът ти разреши. Да, ако шейхът разреши. Намеси се, Тарик. Само че аз не разрешавам. Ами какво ще правиш, ако въпреки забраната ти се присъединим към твоите хора? Подигравателно попита руснакът. Ще ви задържа с сила. Нас, твоите гости? Ще гледам на вас като на мои гости само докато се намирате между шатрите на Бени Салахите. Значи след това не сме повече твои гости, така ли? Не сте. С какво право? С правото на предводител на Бени Салахите. Вие не заслужавате да ви се обръща ни най-малко внимание. Представи си само, ефенди, каква обида искат да ни нанесат тези двама мъже. Макар че в продължение на седмици се ползваха от гостоприемството и благосклонността на племето ни, те се канят още утре в ранни зори да отпътуват. Но и ти самият добре знаеш, че за тръгване на път законът на пустинята предписва времето следа с звезда, 3 часа преди залез слънце. Звезда след обедна молитва. Бел. Нем. Ист. Можех да разбера възмущението на шейха, защото бях запознат с обичаите на страната, ала като европеец изобщо не го споделях. Ето защо предпочетох да си замълча. Ние имаме право сами да определяме какво да правим и какво не, и настояваме да ни се зачита това право, упорито отвърна руснакът. Утре в ранни зори ще отпътуваме. Успокой се. Нямаме намерение да участваме в тази езда през пустинята. Изобщо не вярваме на приказките за намерените пушки. Дали вярваш или не, е без каквото и да било значение, казах аз този път с нарочно пренебрежителен тон. Лека по лека започнах да губя търпение. Има хора, които са толкова арогантни и нахални, че остават глухи за всякакви разумни съвети и поучителни думи. Да не би да смяташ нас за такива арогантни хора. С заплашителен тон попита той. Да, точно вас. Забраняваме ти подобни обиди. Нямате никакво право да се възмущавате. Първо ти ме нарече лъжец и предател, така че сме квит. Казвате, че сте дипломати, т.е. хора, запознати с науката за държавно ръководство, а изобщо не забелязвате, че и двете страни, чието интереси застъпвате, са водени за носа от трета държава. Караш ни да ти се смеем. Та какво разбираш ти от държавни науки? Може би повече от вас самите. Нима слънцето на пустинята е изсушило мозъците ви толкова, че наистина си вярвате точно вие да пожънете плодовете на онова, което се каните да посеете тук. Нито Русия, нито Високата порта, нито пък Германия или Франция, за чието емисар ме смятате, ще приберат тази жетва, а това ще направи една съвсем друга държава. Ама че си бил умен. Подигра ме Аксаков. А дали възвишената ти мъдрост ще е тъй снисходителна към нашето незнание и ще има добрината да ни каже, коя е тази друга държава? Остави иронията. Това, че искаш от мен да те поучавам, не е особено добро свидетелство за твоя ум. Имам предвид англичаните. Англичаните ли? Подскочи той. Откъде на къде се сети за тях? Ами нали днес сам каза, че Англия била от страните,
които имали свои планове и интереси в Египет. Можеш да си сигурен, че Англия ще се умее да ги защити и то още как. Бих могъл да ти го докажа с изобилни примери от историята, но предпочитам да не се занимавам с такива работи. Ще ти издам само, че оръжията, които действително намерих в пустинята и вече подарих на Бени Салахите, идват от Англия и са предназначени за едно племе, живеещо в пустинята, което е известно с разбойническите си набези. Истината ли казваш? Да. Да не си мислите, че индилизите ще правят такива огромни разходи в полза на някоя друга държава? Вие насъсквате народи и страни едни срещу други, за да извлечете някаква незначителна изгода за вашите държави, а изобщо не забелязвате, че зад вас отдавна стоят други, които алчно дебнат този миг, когато ще ви отнемат плячката и ще могат да я приберат в собствените си джобове. Колко сте слепи всичките, за да не виждате, че в крайна сметка единствено мирът между народите ще донесе благословия и благодат на земята? Запомнете едно, след време по бреговете на Нил няма да властват нито турците, нито французите, а англичаните. С тези думи им обърнах гръб и ги зарязах там, където си бяха. Във възбудата си се бях разпалил и разприказвал нещо, което не ми е в характера, но неизказано противни са ми подобни потайни и все пак толкова прозрачни действия като тези на двамата мъже, породени от егоизъм и безскрупулност, които без да ги е грижа за каквото и да било, погазват щастието на другите народи. Трябваше да положа големи усилия, за да овладея обзелото ме раздразнение. Ако се намирахме на някое друго място, а не в Дуара, където трябваше да се съобразявам с това, че двамата бяха гости на племето, аз бих им отвърнал по съвсем друг начин. Ефенди, добре им даде да се разберат, изказа признанието си старият Азра. Сега прозирам цялата коварна игра на тези мъже. Тежко и горко на хората, чиято съдба е в техните ръце. Поразходихме се още известно време между шатрите, после наблюдавахме потеглянето на кервана, който отиваше да вземе затрупаното от пясъците на пустинята съкровище, и най-сетне, отдавна вече беше минало полунощ, се разделихме с Азра и отидохме да спим. Когато изпънах измореното си тяло на килима, бях обзет от приятно чувство, че след изпълнение с какви ли не премеждия ден напълно съм заслужил почивка. Бях убеден, че тази нощ повечето обитатели на Дуара щяха да си легнат доволни от изминалия ден. Доколкото голямото количество изпито лагми щеше да им позволи някакви трезви мисли. Ако все пак в Дуара имаше някакви недоволни хора, то със сигурност към тях се числеше и моят дребничък Халев. Той се търкаляше в постелята си насам-натам, мяташе се ту на една страна, ту на друга, сякаш размишляваше над някакъв много труден проблем, който му причиняваше не само главоболие, ами и далеч по-големи телесни страдания и болки. Ясно си личеше, че нещо му тежи на сърцето, нещо, което много му се искаше да сподели с мен, ала аз останах твърд и непоколебим и се престорих, че вече спя. Бях изморен и ми се щеше да си почина. Изглежда телесните страдания се засилваха. Подразбрах го от неговите стенания и мятането му насам-натам, което следваше на все по-кратки интервали. Най-накрая той не можа повече да се сдържи и попита. Сихди, заспали? Да, отвърнах му кратко и недружелюбно. Хамдулилах. Значи тогава не можеш да чуеш онова, което непременно трябва да ти кажа още днес и няма защо да се опасявам, че ще ме смъмриш както преди малко. Налага се да ти кажа, че съм много недоволен от теб. Мълчание. И понеже не му отговорих, той продължи. Аз гледам на себе си не само като на твой слуга, но и като на твой приятел и закрилник, Сихди. Ето защо не може да не тая голямо желание да те видя щастлив и обсипан с почести, и тъкмо за това толкова много ме боли сърцето като виждам, че ти изобщо не разбираш истинските ми намерения. Отново мълчание. След известно време той пак повтори предишния си въпрос. Сихди, все още ли спиш? Да. Кулаис, чудесно. Значи мога да продължа. Ако беше пожелал, сега можеше да си шейх и предводител на 6000 храбри Бени Салахи. Трудно е човек да си представи какви невиждани героични подвизи щяхме да извършим с тях и с пушките, които им подари. Всички околни племена щяха да изпитат остриетата на нашите копия и да видят бълващите пламъчета дула на пушките ни. Ти щеше да се издигнеш до султан на пустинята и до падишах на цялата Сахара и щеше да налагаш волята си дори на пашата в Египет, както и на султана в Стамбул.
И тогава, когато се завръщаш от някой боен поход в Дуара си, покрит с слава и натоварен с богата плячка, повелителката на твоята женска шатра, красива като хория от седмото небе на рая, щеше да те посреща с радостния поздрав Мархаба и щеше да ти приготви Аклан Наср, пиршеството на победата. Но ето че всичко стана съвсем иначе. Надеждата ми се оказа като червива форма, обрулена от вятъра на земята. Твоята бойна слава ще бъде пожената от друг, а харемът ти ще остане пуст, понеже презираш жените, сътворени от Аллаха за радост на мъжа. Никоя бинталам звезда няма да ти приготвя кускус, а дупките на шатрата ти ще се множат ли множат. Самият ти ще заприличаш на самотна завзав звезда звезда, плачевно провесила клоните си, принудена да се възхищава сама на своя отразен във водата образ, тъй като няма да имаш нито деца, нито внуци, които да възпяват подвизите ти и да възхваляват достоинствата ти. Звезда дъщеря на майката, описателно название за съпруга. Бел. Нем. Ист. Звезда звезда върба. Бел. Нем. Ист. След тази дълга реч Халев си пое дълбоко дъх и после продължи с въпроса. Сихди, наистина ли все още спиш? Да. Тогава мога най-спокойно да ти направя едно признание. Ти няма да го чуеш и следователно никога няма да го знаеш. Както ти е известно, вече се примирих, че от женитбата ти с Хилуя нищо не излезе. Но и въпросът с Бадия ме накара доста да се поразмисля. Може би така, както се развиха нещата, стана по-добре. Тя е ханума на пустинята и доколкото разбрах, е властвала не само над племето, ами и над нейния предишен повелител. Мислиш ли, че тя току-така ще се откаже от властта, с която е разполагала толкова дълго? На мен не ми се вярва. Или ти си на друго? Аллах, но нали спиш и няма как да ми отговориш? Кълна ти се в брадата на пророка, че ако става дума за някой друг човек, нямам нищо против повелителката на женската шатра да властва едновременно над племето и над своя мъж. Ала на теб, Сихди, ти пожелавам тъкмо обратното. В името на Аллаха и на всички пророци, говоря ти сериозно, защото съм твой приятел и закрилник, от чието сърце ще прокапе кръв, ако бащата на хилядата светкавици в собствената си шатра се превърне в някакъв си Ибн Алавдихк, в син на хилядата неволи. Халев замлъкна за доста продължително време, сякаш изчакваше някакъв отговор от мен. Но след като такъв не последва, той продължи. Ето защо се утешавам с мисълта, че Тарик ти отмъкна ханумата. Но ако ти и този път успя да направиш всичките ми планове на пух и прах, не бива да си въобразяваш, че си излязъл победител срещу мен. Въпреки всичко ще те накарам да прегърнеш учението на пророка, все едно дали искаш или не, защото аз съм Хаджи Халеф Умар бен Хаджи Абулабас ибн Хаджи Дауталго Сарах. Един познат шум ми издаде, че Халеф се обърна на другата си страна, а въздишката на облегчение, долетяла от към мястото, където лежеше, ме убеди, че тази нощ нямаше защо повече да се страхувам от неговите упреци. И така, най-сетне можах да заспя. 12 глава, в леглото на камъните, следващото утро настъпи с бляскава красота. Веднага след като се събудих, аз станах и излязох навън. Още предишния ден бях забелязал, че главният извор на оазиса представляваше малко засенчено от палми езерце. Едно миниатюрно ъгълче от него беше отделено и закрито с нещо като ограда от платнище за шатра. В това оградено място от езерото Бени Салахите се къпеха и макар то да обхващаше само няколко квадратни метра, бе напълно достатъчно за моята цел. Отправих се натам. Имах късмет. В този ранен утринен час бях първият и единствен желаещ да се изкъпе. След като измих от тялото си прахта от пътуването ни през пустинята, излязох от водата като нов човек и се върнах в руината. В резултат на освежителната утринна баня здравата се нахвърлих на закуската, предложена от ханумата. Хилуя и бащата на двете сестри ми правеха компания. Стана дума и за пътуването на шейха на Бени Аббасите. Ти пристигна от юг, следователно изглежда си минал през земите на Бени Зуафите, враговете на Бени Салахите, нали? Осведомих се аз. Какво говориш, приятелю? Не биваше да поемаме такъв риск. Не, заобиколихме тяхната територия. Бадия, мислиш ли, че зуафите са знаели за пушките, които е трябвало да получат? Продължих да разпитвам. Малум, естествено. Исках да кажа, дали им е известно точно времето, когато керванът е трябвало да пристигне? Убедена съм в това. Е, ами ти какво би направила на тяхно място, ако очакваш керван, чийто товар има за теб безмерна стойност?
Бих тръгнала да го пресрещна. Точно това имам предвид. Още повече, че керванът е поел по опасен път. Вярваш ли, че Бенизуаф и те ще излязат толкова непредпазливи да не постъпят така? Сигурно не. В коя ли посока, погледнато от Дуара на Зуафите, те биха потеглили? На север. И кое племе живее точно на север от пасищата на Бенизуафите? Нали сам го знаеш не по-зле от мен, Бенисалахите? Машаллах. Сега разбрах, на къде биеш. Искаш да кажеш, че може би отряд от войни на Бенизуафите се намира вече не еде близо до нашия Дуар? Не само може би, а съвсем сигурно. И какво от това? Изглежда не вземаш тази работа много насериозно. Не, но всеки миг ние сме застрашени от Бенизуафите, тъй както и те са застрашени от нас. Така човек свиква с опасността толкова, че повече не говори за нея. Тогава ми разреши аз да го направя вместо теб. В разсъжденията си стигам и по-далеч. Вашите врагове следва да получат 300 пушки. Срещу кого ще насочат новите си оръжия най-напред? Аллах и Аллах. Сега те разбирам. Ами ако Бенизуафите не са изпратили само някакъв си отряд, а е тръгнало цялото племе, за да приеме товара с пушките на някое предварително уговорено място, и после незабавно ви нападне? Очите на Бадия се разшириха. Ефенди, ти изпълваш сърцето ми със страх. В този момент при нас влезе шейхът. Челото му бе прорязано от гневни бръчки. Тези неблагодарни песове. Ядно процеди той. Изпълнили са заканата си и още в ранни зори са напуснали Дуара, без изобщо да се сбогуват с нас. Кълна се в Аллаха, страшно ми се иска да препусна подир тях и да ги науча да са по-учтиви към хората, оказали им гостоприемство. Имаш предвид чуждите пратеници, нали? Попита Ханумата. Я ги остави да си вървят по пътя. На къде потеглиха? На изток. Значи към Египет. Тогава сме се отървали от тях. Зарежи ги. Имаме си по-важна работа. Тя започна да говори на Тарик за опасенията си, предизвикани от моите думи. Шейхът внимателно я изслуша, а когато Бадия свърши, каза. Този ефенди има право. Просто се срамувам, защото не успях сам да стигна до този извод. Сигурно Бенизуафите са нейде наблизо. Да, но къде? Да предположим, че враговете ни са тръгнали с многочислен отряд войни, за да изчакат някъде онзи кафила Халаслиха звезда. В такъв случай може да става дума само за такова място, където има вода и то много вода. Звезда оръжен керван, керван, пренасящ оръжие. Бел. Нем. Ист. И подобно място навярно не се намира наблизо, а? Попитах аз. Не. Сигурен ли си? Да. Откакто се помним, никой не е намирал вода наоколо на няколко дни път от тук. Това все още нищо не доказва. Чувал си за тайните извори в пустинята, нали? Че как да не съм чувал? Понякога камилата на жадния пътник се спира сред най-безводната част от пустинята, където, както изглежда, не може да има и капчица вода, и започва с крака да дълбае в пясъка. Ездачът скача от седлото и сам продължава да копае. И ето че на бял свят излиза извърче. Той пие, оставя и животното да утоли своята жажда и после напълва меховете за вода. След това покрива въпросното място с одеялото си и отгоре насипва пясък, така че минаващите наблизо хора изобщо да не могат да заподозрят, че там има извор. По-късно той се връща до това място само когато се нуждае от вода. Тя му предлага спасение в случай, че е изпаднал в беда и враговете му го преследват. Докато единствено той знае за извора, никой неприятел не е в състояние да го победи. Прав си. И напълно възможно е Бенизуафите да са открили подобно място. В такъв случай не ви очаква нищо добро. Какво трябва да направим? Обезпокоително попита Бадия. Ако опасенията ми са напълно основателни, тогава е лесно да се предположи, че близо до лагера ни има или е имало съгледвачи. Без съмнение те са оставили следи в пясъка. Незабавно ще тръгна с моя слуга, за да ги потърся. Ти ли? Нима заради нас искаш да се изложиш на опасност? Нима не съм ваш гост. Нима опасност, която застрашава вас, не заплашва и мен. Не забравяй Фалахт. Ако предположенията ми се окажат истина, е възможно и дори много вероятно да се е натъкнал на Бенизуафите. Той ще положи всички усилия да ги насъска срещу вас и сигурно ще настоява час по-скоро да пристъпят към действия. Аллах и Аллах. Фалахт. Изобщо не помислих за него. Трябва да се съобразяваме с него, с неговата омраза.
И така, разпореди се да оседлаят две ездитни животни за мен и за моя слуга. Две ли? Ефенди, ще са необходими три, защото тръгвам с вас. Толкова по-добре. Ти познаваш местностите и можеш да ми дадеш сведения за някои неща, които са ми неизвестни. Не след дълго препускахме като вихрушка през пустинята право на юг. Яздехме чудесни животни. Аз бях възседнал кобилата, която познавах от предишния ден, Тарик бе яхнал другата кобила, а и Халев получи превъзходен кон. Макар и да не можеше да се мери с двете кобили, той не изоставаше от нас. Измина около час и едва тогава ездата ни бе прекъсната за пръв път. Натъкнахме се на диря, която идваше от северо-исток и продължаваше в южна посока. Скочих на земята, за да огледам отпечатъците, и в дълбокия пясък ясно различих следи от три камили. Ръбчетата на вдлъбнатините, оставени от краката им, се бяха вече сринали, по което заключих, че несъмнено ездачите бяха минали от тук най-малко преди 3 часа. Какви животни имат двамата суфара, коне или камили? Попитах аз. Камили, отговори Тарик. Колко са? Три. Две ездитни и една товарна. Тогава за мен няма никакво съмнение, че пред нас са следите на двамата суфара. Машалах. Но нали поеха на изток? След известно време са свърнали на юг. Защо не са тръгнали веднага в тази посока? Вероятно защото не са искали да издадат истинската си цел. Вече имаш и причината, поради която те толкова упорито настояваха да тръгнат много рано. Ако бяха поели на път едва след Аср, щяха да изминат само едно късо разстояние, докато в този случай имат цял ден на разположение. Но каква ли е целта им според теб? Дуарът на Бенизуафите, със сигурност, заявих аз. Машалах! Че какво ли ще търсят при тях? Представям си две възможности, едната от които навярно ще е истинската. Те искат да отидат при тях или за да си отмъстят с тях на помощ заради вашия отказ да се подчините на волята им, или пък имат намерение да ущастливят племето на Бенизуафите със същите предложения, с които претърпяха при вас пълен провал. Аллах и Аллах! Наистина е възможно. Нека продължим по следите им, които съвпадат с нашата посока. Метнах се на седлото и със същата бърза езда препуснахме по дирата, която съвсем ясно водеше на юг. След десетина минути имахме нов повод да спрем. Стигнахме едно място, където дълбокият пясък бе здравата разровен. Какво е това? Очудено попита Тарик. Дали тук не е имало някаква люта схватка? Почакай малко. Ще огледам наоколо. Скочих на земята от моята кобила и започнах да изследвам оставените дири. Вършех си работата с такова старание и внимание, че най-сетне шейхът изгуби търпение и се обади. Каква ни е ползата да оглеждаш всяка песъчинка? Така губим скъпоценно време. Напротив, печелим време. Колкото по-грижливо си свършим тук работата, с толкова по-голяма сигурност ще узнаем истината и толкова по-бързо ще можем да действаме. Впрочем вече свърших. Онова, което открих, в никой случай не е много утешително за нас. Тук двамата емисари са се срещнали с петима или шестима ездачи, появили се от юг. Известно време са разговаряли, а после заедно са продължили в южна посока, както лесно можеш да разбереш от тази широка диря. Като врагове или като приятели? Струва ми се като приятели, защото не открих ни най-малка следа от съпротива или борба. Кои ли може да са тези петима или шестима ездачи? Предполагам, че са Бенизуафи. Аллах, по какво съдиш? Припомни си онзи наш разговор при Ханумата. Почти съм убеден, че тук става дума за неприятелски разузнавачи. Бенизуафите имат намерение да ви нападнат. В името на Аллаха, добре ще ги посрещнем. Не се горещи толкова. Все още не сме се подготвили. Тези шестима мъже яздят на коне, а не на камили. Какво следва от това? Тарик ме погледна въпросително. Не намери правилния отговор, а каза. Какво следва от това ли? Ами просто са имали коне, а не камили. Ето защо са яхнали коне. Това наистина звучи правдоподобно, но не е особено остроумно, засмях се аз. Вчера не ми ли казахте, че до пасищата на Бенизуафите имало 2-3 дена път? Да. А могат ли коне да издържат такава езда без достатъчно вода? А кой ти каза, че нямат вода? Като размислих, стигнах до това заключение. Ако предположим,
че действително става въпрос за съгледвачи на бенизуафите, в случай че са решили да използват коне, би трябвало да носят със себе си за 5-6 дена толкова много мехове с вода, че безкрайно биха затруднили бързата си езда. Следователно. Попита шейхът, който не бе в състояние да намери правилния отговор. Следователно, продължих аз, би трябвало някъде между вашия лагер и техните пасища да има на разположение вода. По този път няма нито един извор. Не бъди толкова сигурен. Но дори и да е така, човек би могъл да се досети, че недалеч ги чакат камили с мехове, пълни с вода. Шейхът видимо се изплаши. Наблизо да има камили с мехове с вода. Може да е така, само ако се намират вече наблизо с намерението да ни нападнат. Вече допуснахме тази възможност. Войните им са тръгнали насам и са изпратили напред шестимата ездачи като разузнавачи, които ще се промъкнат близо до вашия лагер. Как можеш да твърдиш всичко това с такава сигурност? Ти изобщо не си ги видял, а само огледа дирите им в пясъка. За мен пясъкът е като отворена книга. Дълги години съм бил в една далечна страна, където има диви народи, наричани индианци. Там нито за миг не си сигурен за живота си и човек се научава да разчита и разгадава в тревата, в пясъка, по листата на дърветата, по височините и в низините, по гласовете на птиците и в бученето на вятъра всички онези предупредителни знаци, които единствено могат да накарат заплашените от някаква опасност да бъдат на щрек. Повярвай на думите ми, бенизуафите са тръгнали насам, за да ви нападнат и са изпратили тези ездачи на разузнаване. Следите в пясъка ми издадоха и още нещо. И още нещо ли? Удиви се Тарик. Да, мога да твърдя, че ездачите са били изпратени, за да разузнаят какво е положението във вашия дуар. Но по пътя си те се натъкват на двамата чужденци и заедно с тях веднага се връщат обратно. Това не ти ли прави впечатление? Да, наистина. Ала не мога да се досетя, каква е причината. Има само една единствена причина, която може да ги накара да зарежат непосредствената си задача и да се върнат. От двамата чужденци са узнали нещо, което им е дало повод незабавно да препуснат обратно. Какво ли е то? Ама ти наистина ли не се досещаш? Забрави ли за пушките? Пушките ли? Какво имаш предвид? Чуждоземните пратеници са им разказали, че Бени Салахите ще получат 300 пушки и че вече е потеглил керван, за да ги вземе от пустинята. Сега досещаш ли се, какво имам предвид? Аллах и Аллах. Разбрах мисълта ти. Но пред никого не съм споменавал, че първоначално пушките са били предназначени за Бени Зуафите. И не е необходимо. Зуафите ще са най-големите глупаци, ако веднага не се досетят, че става въпрос за техните пушки. Точно 300 пушки, а аз не премълчах пред онези емисари, че съм ги намерил сред пустинята. Е, може ли тогава да става дума за някакви други оръжия? Машаллах, тъй както ми представяш цялата работа, те непременно ще се досетят. Вече го разбираш и ти, нали? А сега се постави на мястото на бенизуафите. С голямо нетърпение и купне ще очакват пушките, с чиято помощ се надяват да се здобият с власт и богатство, а сега научават, че оръжията им са попаднали в чужди ръце. Съвсем ясно е, че тази вест е толкова изключително важна за тях, че без много-много да му мислят още на часа са поели обратно, за да занесат на своя шейх ужасяващото известие. Аллах Алакбар, Бог е велик. Така, само така е станало. Както виждаш, разчитането на следите не е чак толкова лошо нещо, усмихнах се аз. Да, намеси се и Халев. Ти изобщо не познаваш моя сихди. Той може да различи Дарпиатар звезда едно на всички хора и на всички животни, като започнеш от могъщите стъпки на Фихо звезда 2, та стигнеш до миниатюрните дири, оставени от една Барухт звезда 3. Той проследява както полета на Наср звезда 4 във висините, така и бръмченето на Барабг звезда 5 на слънчевите лъчи. Срамоленето потокът му издава тайните си, а дори и мълчанието на гроба не му пречи да. Звезда 1 следи и дири. Бел. Нем. Ист. Звезда 2 слон. Бел. Нем. Ист. Звезда 3 пустинна бълха. Бел. Нем. Ист. Звезда 4 орел. Бел. Нем. Ист. Звезда 5 комар. Бел. Нем. Ист. Ускут, мълчи. Прекъснах словоизлиянията му. Сега трябва да действаме, а не да дърдорим. Ти какво предлагаш? Нетърпеливо ме попита шейхът. Незабавно трябва да се върнем в Дуара.
Най-важното е да разузнаем, какво мисли да прави неприятелят, а за тази цел конете не са подходящи и са твърде ценни. Освен това не знаем колко далеч ще ни се наложи да яздим, докато се натъкнем на нашите противници. Ще трябва да се запасим с вода и храна. Прав си. И така, по-бързо обратно в лагера. Докато препускахме към руината, ние продължихме да споделяме мислите си. Главното е да узнаем плановете на врага, казах аз. За тази работа ще се погрижа заедно с Халев. И аз ще дойда с вас, допълни шейхът. Не, ти си шейхът, предводителят на Бени Салахите. Погледите на цялото племе са отправени към теб. Дай ми някой от добрите си войни. Нека бъде волята ти. На какво разстояние от тук живеят останалите в Арках звезда на вашето племе? Звезда подразделение. Бел. Нем. Ист. Най-близкото е на половин ден път. Незабавно изпратете вестоносци, които по най-бързия начин да доведат войните на това в Арках на помощ. А докато те пристигнат тук, аз вече ще съм се върнал от разузнаване и тогава ще може много по-лесно да се каже какво би трябвало да направим. На коне ли ще яздим? Попита Халев. Не. Не се знае дали ще намерим вода. Ще трябва да вземем камили, които по-дълго издържат на жажда. Ще осигуря най-добрите животни, обеща шейхът. Добре. И преди всичко кажете на хората си да се държат възможно най-спокойно, за да не могат евентуални шпиони да забележат, че се подготвяте да посрещнете неприятеля. Най-добре е изобщо никой да не научава каквото и да било за заплашващата ви опасност, с изключение, разбира се, на пратениците до различните фарках. Ами брат Михилал, да не го ли уведомявам? Все още е твърде рано. Не бива да смущаваме работата му, която в момента е може би по-важна за нас, отколкото си мислим. Ако пушките пристигнат на време, това би означавало за нас неоценима помощ. Пришпорихме конете, като ги накарахме да препускат възможно най-бързо, така че само след час стигнахме до Дуара. Там се забавихме само колкото да вземем оръжията си. После излязохме извън селото и отидохме при камилите, които бяха вече оседлани за нас. След още четвърт час се понесохме като вихър през пустинята право към криещия толкова опасности юг. Освен ездачите си силните дългокраки животни носеха само по един добре напълнен с вода мях, както и малък запас от фурми. Бяхме четирима, Халев, аз и два мъжилави яки бедуини. Онова, което бе възможно да знаем в момента, вече го знаехме, а всичко останало предстоеше те първа да узнаем. Така летяхме като вихрушка един до друг, полагайки всички усилия да не изпускаме от очи нищо по-особено и по-значимо около нас. Главната ни задача бе внимателно да наблюдаваме всичко, без самите ние да бъдем забелязани. Не беше трудно да следваме дирата на преследваните от нас хора. Вярно, дори и когато човешките сетива не могат да почувстват и най-слаб полъх на ветрец, чистият от прах пустинен пясък пак се намира в непрекъснато, макар и слабо движение. Но дупките, които оставят в пясъка препускащите бързоноги камили или носещите се в галоп коне, не могат да се запълнят изцяло дори за няколко часа, освен ако има силен вятър. Тъй минаваше час след час. Настана пладне, а после дойде и след обедът. Само един единствен път разрешихме на животните кратка почивка, за да им дадем няколко глътки вода. После продължихме нататък със същата бързина. След обед слязох веднъж от седлото, за да огледам дирата. Кимнах доволно и казах. Ако поискаме, за един час можем да ги догоним. Но не искаме, така ли? Попита Халев. Не, те не бива и да подозират, че планът им ни е известен. Тамам, точно така. Те ще дойдат и ние ще ги посрещнем. Но дали наистина сме толкова близо до тях? Да. Познавам по вида на следите. Я погледни и тези дири от конски копита. Не са вече тъй ясно очертани както преди. Стъпките на животните са станали по-несигурни. Нека яздим по-бавно, иначе твърде скоро те ще изникнат пред нас. Всички се съобразиха с думите ми и продължихме в по-умерен ход. Ала въпреки това не след дълго на хоризонта открихме цяла редица от малки тъмни точки. Те са. Възкликна Халев. Да. Накарайте нашите животни за няколко минути да легнат на земята, за да не ни забележат. Тази предпазна мярка бе изпълнена, обаче скоро отново се приближихме твърде много до преследваните от нас хора. Изглежда те яздеха вече само в бавен ход и бяха свърнали в друга посока. По-възрастният от двамата бедуини поклати глава и каза.
Струва ми се, че са се отправили надясно към Фарсал Хаджар звезда. Звезда легло на камъните. Бел. Нем. Ист. Какво е това? Една сринала се планина, където няма нито дървета, нито храсти, нито вода. Но скривалища се намират, нали? Повече от достатъчно, дори и за 1000 души. Сега вече знаем къде да ги търсим. Без съмнение са в Фарсал Хаджар. Очевидно са донесли вода с своите камили. Няма да ги мъчи жажда. Колко път ни остава още до там? Лесно бихме стигнали преди залез слънце, ако не сме принудени да яздим още по-бавно и от хората пред нас. О, това отлично ни устройва. Ще опишем дъга, за да стигнем до Фарсал Хаджар от някоя друга страна, откъдето те няма да очакват никакви неприятели. Познавате ли добре онзи хаос от натрошени и разхвърлени скали в цялото му протежение? Не. Има отделни места, където не е стъпвал човешки крак. Тогава нямате представа, къде по-точно ще можем да намерим бенизуафите, така ли? Не, нямаме. Е, въпреки това се надявам, че разузнаването ни няма да е безполезно. Лицето на Бени Салаха изразяваше загриженост. А може би все пак да е напразно. До тях може да ни заведе единствено дирата, която следвахме до тук. Изоставим ли я, в тъмнината няма да успеем отново да я намерим. Остави това на мен. Надявам се, че няма да ни се изплъзнат. Ти вярваш ли, че следите им ще се отклонят от тази посока, за да тръгнат по заобиколен път? Не, сигурно не. И аз така мисля. Животните им са изтощени и съм убеден, че ездачите ще се насочат право към целта си, а там се намират бенизуафите. Прав си. А сега да видим, дали няма да можем да различим някакви подробности, които да ни помогнат да се ориентираме по-добре. С тези думи извадих моя далекоглед и го насочих към онази точка в края на зрителното ни поле, на където водеше следата. Правилно, не се бях излъгал. Точно в тази посока близо една до друга се издигаха две самотни високи и тесни скали, които кажи речи приличаха на колони. Това са двете банат Алхала, обясни ми бедуинът веднага, щом споделих с него видяното. Знам ги. Банат Алхала, значи дъщерите на бурите, нали? Защо са дали такова име на тези скали? Защото бурите са ги запокитили от планините там долу и са ги забили на онова място. Аз си обяснявам възникването им по друг начин, ала това не е толкова важно. Важното е, че те ни дават сигурен ориентир. Тъй като преследваните от нас хора яздят право към тези банат Алхала, несъмнено там при скалите пак ще открием следите им и съм убеден, че вече без колебание можем да променим посоката, в която се движим. След това кратко прекъсване продължихме ездата си. Описахме дъга, която ни отведе по наисток. Накарахме камилите да развият най-голямата бързина, на която бяха способни, и ето как още преди залез слънце се озовахме успоредно на Фарсал Хаджар, само че малко наляво от тях. Тогава свърнахме рязко надясно и се насочихме право към скалите и яздихме така, докато навлязохме малко сред хаотично разхвърлените скали и камънаци. Там наредих да спрем. Приблизително по средата на разстоянието между пасищата на Бени Салахите и Бени Зуафите от покритата с дълбок пясък пустиня се издигат една връз друга стръмни високи и голи скали, напомнящи развалини на срутила се преди хилядолетия планина. Човек не предполага, че там може да има някакъв път или пътека. Всичко наоколо изглежда мъртво, безжизнено. Това е Фарсал Хаджар, леглото на камъните. Бедуините са дали подобни имена на много други места в пустинята. Бата Алхаджар, корем на камъните, Амалхаджар, майка на камъните, Абулахаджар, баща на камъните. Намирахме се на място, което от всички страни беше обградено от големи купища скални отломки и ни предлагаше достатъчно сигурна закрила. Тримата мои спътници последваха примера ми, накараха животните си да коленичат и слязоха от високите седла. Тук ли ще лагеруваме? Попита Халев. Не всички. Само ти един от двамата бедуини ще останете тук. А заедно с другия аз ще продължа между тези скали до двете дъщери на бурите. Според моите изчисления ще стигнем до тях още преди настъпването на нощта. Там ще открием дирите и ще ги проследим, докато намерим търсените от нас хора. Защо ще отидете само вие двамата? Достатъчно е при животните да остане и само един от нас. Повече хора ще ми пречат. Двама няма да бъдат толкова лесно забелязани, колкото трима. Но ти можеш да ме вземеш вместо бедуина.
Този път ще си ми по-малко полезен от Бен Салаха, който добре познава Фарсал Хаджар. Обаче ако по време на отсъствието ви ни открият тук, сме загубени, а заедно с нас и вие. Няма да имате езидни животни, за да избягате. Ако сте предпазливи, никой няма да ви открие. Нека единият от вас се изкатерие и там на скалите и се скрие между камънаците. Оттам ще може да държи под око цялата околност и следователно ще е в състояние да предупреди своя другар на време. Ако някой мине наблизо, ще кротувате и няма да вдигате никакъв шум. Но открият ли ви, ще трябва да побегнете в различни посоки, за да затрудните преследвачите си. После в полунощ ще се върнете пак тук, за да ни вземете. Нашите животни са достатъчно бързи, за да избягаме. Впрочем, тези предпазни мерки важат само докато е още светло. Стъмни ли се, ще е невъзможно да ви открият, дори ако предположим, че поради някаква причина някому ще хрумне да се отбие и да мине близо до скривалището ви. Само трябва да се държите тихо и кротко. След като дадох на двамата още някои по-специални указания, заедно с по-възрастния бедуин от нашите придружители се отправих към целта ни. Пътят, който трябваше да следваме, водеше между полусрутени скали и така бе осеян с поедри и по-дребни каменни отломки, че никак не ни беше лесно да се придвижваме по-бързо, още повече, че зад всеки ъгъл на всяка скала се налагаше първо да се убедим, че там не се бе притаил някой неприятел. Въпреки всичко, още преди падането на нощта се добрахме до дъщерите на бурите. Когато стигнахме до първата от двете тесни и високи скали, слънчевият диск току-що се скриваше зад западния хоризонт. Настъпи времето за вечерна молитва и въпреки опасното ни положение моят придружител коленичи на земята, за да изпълни своите религиозни задължения. Естествено, съобразявайки се с обстоятелствата, той изрече молитвата си съвсем тихо. После продължихме, за да стигнем и до втората скала. Отдалече бяхме останали с впечатлението, като че двете сестри се издигаха съвсем близо една до друга, ала сега се оказа, че ги дели едно разстояние от около 700-800 метра. Предпазливо закрачихме към другата скала, като бедуинът ме следваше по петите. Търсехме прикритие зад всеки по-голям каменен блок. Все още не бяхме стигнали до втората сестра, когато се спрях и, посочвайки към земята, казах: «Виждаш ли? Ето ги дирите». Значи бях прав. Те водят наляво-право между скалите. Нека свърнем натам, за да ги проследим. Сигурно ще ни забележат, защото точно тук камънаците отстъпват в страни и откриват доста широк път. Естествено, че няма да вървим по самата дира, а отстрани, прикривайки се зад камъните. Много внимавахме да не оставяме следи. Макар и отдалече, не изпускахме от очи дирата и се запромъквахме на юг, навлизайки все по-навътре сред хаоса от срутени скали и каменни отломки. Някакъв шум, долетял не много отдалече, ме накара да спра. Направих знак на моя спътник и той също се закова на място. «Чу ли нещо?» прошепнах аз. «Да, дъската на някой младин». Наострихме слух и действително, ето че сякаш от някакъв друг свят в дълбоката тишина на каменната пустиня се разнесе мощният глас на викача. «Я ал-мосламин, хай ал-ал-салах, хайде правоверни, пригответе се за молитва!» «Те са тук!» С възбуден глас каза Бен Салахът. «Да, но не са чак толкова наблизо. Ще трябва да удвоим предпазливостта си. Започват да се молят твърде късно. Тук сред високите скали не могат да видят как слънцето се потапя в пясъчното море. Затова Аллах няма да чуе молитвата им. Той обича точността». Не успях да сдържа усмивката си, предизвикана от тази детинска наивност на бедуина, обаче не казах нито дума, защото негде от далечината до нас долетя някакъв глух шум, наподобяващ на певното ромолене на вода. «Молят се на висок глас», прошепна ми Бен Салахът. «Каква непредпазливост! Така те ни посочват пътя до тях. Тръгнеш ли на боен поход, трябва да избягваш всякакъв шум. Щом не се съобразяват с това, значи се чувстват в пълна безопасност. Да продължаваме?» Ставаше все по-тъмно. Впрочем, това можеше само да ни радва. Та нали вече не бе нужно да разчитаме дирите, тъй като знаехме в каква посока и приблизително на какво разстояние се намираха търсените от нас хора. Все още не бяхме стигнали кой знае колко далеч и аз тъкмо се канех да заобиколя една скала, когато зърнах нещо, което ме накара светкавично да отскоча назад. «Какво има?» – попита ме Салахът. «Там отпред стоят двама мъже.
От другата страна на откритото място зад тази скала. Може ли да ги видя? Да, но бъди предпазлив. Моят спътник легна на земята и бавно запълзя напред. Съвсем кратко време остана неподвижен, плътно прилепен към земята, вторачил острия си поглед в онези хора, а после отново допълзя при мен и, като се изправи, каза. Много добре познавам тези двама мъже. По тона му си личеше, че те не бяха съвсем обикновени хора. И наистина, оказа се, че не съм се излъгал, понеже на въпроса ми бедуинът отговори. Това са лпейхът на Бен Изуаф и Темахмат и неговият зет Амрам. Трябва да ги огледам по-внимателно. Легнах на земята също както бе направил преди малко и Бен Салахът, за да хвърля един поглед на двамата, ала още в следващия миг светкавично се оттеглих назад. Бързо да се скрием между камъните. Идват насам. В името на Аллаха, не вдигай никакъв шум. Чевръсто изтичахме по край една скала, до която отгоре се бяха срутили едри каменни късове. Между тях зееше отвор, където се шмугнахме и притаихме, притискайки пушките до телата си. Дупката бе достатъчно голяма, за да ни скрие изцяло. Още в следващия миг доловихме стъпките на двамата Бен Изуафи. Ако ни забележат, няма да стреляме, а ще използваме само ножовете. Прошепнах на моя придружител. Точно пред нашето скривалище неприятелите ни забавиха крачки и разговаряйки, се спряха. Както изглеждаше, шейхът на Бен Изуаф и те бе последвал своя зет до тук, подканен от него да разговарят на страна от войните. Да поставим стражи ли? Попита в този момент шейхът. Защо? Възможно е да дойдат тук. Съмнявам се. Те нали нищо не знаят за нас? Но може би онзи чужденец, за когото ни разказа Фалахт, а после и другите двама, да ги е проследил и така да се е натъкнал на нашите дири. На него няма да му хрумне подобно нещо. Великанът е победен и племето си има вече нов шейх. Сега това ще бъде отбелязано с голямо празненство. Никой няма и да помисли да тръгне подир двамата. Напротив, хората ще са доволни, че са се отървали от тях. Повярвай ми, аз съм по-възрастен и по-опитен от теб. Да, ти си по-опитен, а си и шейхът на племето. Ето защо не искам да споря с теб. Но все пак можеш да оставиш един пост при дъщерите на бурите. Във всички случаи така ще е по-добре. Е, щом това ще те успокои, ще го направя. Но за тази работа все още има време. Нощта настъпва и дори и да се появят, на Бен и Салахите ще им е невъзможно да открият нашите следи. Ако наистина дойдат, ще дойдат най-рано при зори, а тогава ще ги посрещнем както трябва. И така, стана ми ясно, че зетят на Бен Изуафите, когато моят придружител нарече Амрам, е бил сред разузнавачите, а поведението му ми доказа, че изглежда бе по-умен и по-предпазлив от своя тъст. Ами какво смяташ да правиш с Фалахт? Попита Амрам след известно мълчание. Не е необходимо да удържа на думата си, която му дадох, защото след всичко, което чух, излиза, че е изгонен от племето и е загубил честта си. Презрително каза шейхът. Да, наистина, самият той го премълча, но е бил победен и е молил за милост. В такъв случай ще го приемем ли в нашето племе? Не, ще ни донесе само позор. Значи няма да получи и никаква плячка, нали? Нищо, абсолютно нищо. Този глупак си въобразява, че ще вземе за жена Ханумата или нейната сестра, ала страшно много се лъже. Ще го използваме, за да разберем, каквото ни е необходимо, а после ще го изгоним. И аз мисля така. Впрочем, този човек има силата и издръжливостта на див звяр. На всеки друг такава рана на окото би попречила да предприеме подобно пътуване, а той иска дори да участва в нападението. Амрам кимна и продължи. Какво смяташ да правиш с Османлията и Московеца, които дойдоха при нас? Те са врагове на Хедифа и на Бен и Салахите и следователно са наши приятели. Аз им дадох хляб и сол и те ще са наши гости, докогато пожелаят. Освен това при сражението с нашите неприятели могат да са ни много полезни, понеже са офицери. Нямам нищо против да тръгнат с нас и да се бият на наша страна, макар да не ми се вярва, че ще проявят кой знае каква храброст. В този случай няма да е необходима храброст. Ние разполагаме с 600 войни и ще връхлетим врага толкова неочаквано, че истинско сражение изобщо няма да има. Ще убиваме всеки неприятел веднага, щом излезе от шатрата си. Ако това ни се удаде, заслужаваме само похвала. Но се сещам за онзи френец. Великанът го проклина, а и другите двама също го проклинат.
как ли не го ругаят. Ала тъкмо яростта, с която говорят за него, ме кара да мисля, че той е мъж и половина. Шейтанът да го вземе. Възкликна шейхът. Чужденецът е виновен, че враговете ни си присвоиха нашите пушки. Помисля ли си за това, ми иде да се пръсна от гняв. Как ли е станало? Знам ли? Не ми се вярва френецът и неговите спътници да са избили мъжете на Кафилаха. По-скоро предполагам, че са загинали в някой самум и че по някаква случайност или по-точно с помощта на шейтана френецът е попаднал на мястото на нещастието. Това предположение съвпада и с неговото твърдение, че бил намерил пушките. Всъщност би трябвало да си му благодарен, засмя се Амрам, защото, ако нещата са така, както предполагаш, то без този френец пушките щяха да си останат за нас завинаги загубени, тъй като нямаше да знаем мястото, където Кафилахът е намерил смъртта си. Всичко беше тъй хубаво скроено и планирано и щеше да мине като помет и масло. Щяхме да си получим тук пушките и с тяхна помощ, щяхме да успеем да смажем Бени Салахите. После нямаше да има нужда да се крием и да стреляме по тях от засада. Кога ще предприемем нападението? През нощта, нали? Не, това не ми се струва уместно. Така ще предизвикаме голямо объркване и суматоха, в която е възможно самите ние да понесем значителни загуби, понеже ще ни е трудно да различаваме приятели от неприятели. Прав си. Тогава сигурно ще ги нападнем на зазоряване, а? Да. По това време хората спят най-дълбоко. Освен всичко друго сега Бени Салахите празнуват. Ще си легнат да спят късно и на развиделяване ще са все още толкова изморени, че ще можем да ги избием, преди да успеят да се изправят на крака. В такъв случай няма да е нужно да тръгваме на път чак толкова срано, нали? Не. Ще потеглим утре по обед и ще се насочим право към вражеския лагер. Ще спрем на около половин час езда от Дуараим, за да си починем. А един час преди настъпване на утрото ще тръгнем, за да ги връхлетим. Ще яздим ли? Не. При нападението животните само ще ни пречат. Ще ни ги доведат по-късно 50 мъже, които ще оставим при тях да ги пазят. Забрави да се съобразиш с нещо много важно. И какво е то? Докато ги нападнем, Бени Салахите може би вече ще са получили нашите пушки. Какво от това? Те няма да могат да ги използват, защото ще ги връхлетим толкова бързо и изненадващо, че няма да имат време да грабнат оръжието. А няма ли да е по-добре да издебнем и заловим Кафилаха, който ще докара пушките? И как си го представяш? Знаеш ли къде трябва да го търся или от коя посока ще се върне? За да го заловим, ще сме принудени да разделим хората си на 20 отделни наблюдателни поста и така ще се изложим на опасността да бъдем открити преждевременно от Бени Салахите. Не, пушките и така няма да ни се изплъзнат, понеже и без друго ще ни паднат в ръцете заедно с останалата плячка. Ами ако до нападението Кафилахът с пушките все още не се е върнал при Бени Салахите. И в този случай оръжията няма да са загубени за нас. Ще изчакаме кервана в Дуара на Бени Салахите. Няма да ни избяга нито един единствен човек. Да носи прав. О, Аллах! Каква плячка ни очаква? Да, в пустинята ще се надигне страшен вой, а във всички оазиси на Бени Салахите ще се разнесат вопли и плач. Никога няма да могат да се съвземат от това поражение и... А ние, намеси се Амрам, ще станем най-богатите от всички други племена в необятната равнина. Ех, ако знаеха, че сме се скрили тук. Но хайде, ела, искам да ти покажа мястото, където трябва да поставим стража. Шейхът се отдалечи заедно с своя зет и ние можехме вече да се измъкнем от тясното си скривалище. Моят придружител си пое дълбоко дъх. Онова, което чу, дълбоко го разтърси и развълнува. В тясната дупка, където се бяхме сврели, имах възможност ясно да видя, как очите му трескаво заблестяха. Попитах го. Чу ли всичко? Всичко. Аллах и Аллах, знаеш ли какво ми се иска да направя сега? Досещам се. Имаш желание да извършиш една голяма глупост. Мислиш ли, че ще е глупост, ако се промъкнем подир двамата и забием в тях ножовете си? Да. Така ще издадем присъствието си и ще поставим под въпрос успеха на цялото ни начинание. В такъв случай Бени Зуафите сигурно ще се откажат от плановете си за нападение, защото ще са наясно, че сте предупредени. Тогава ще се върнат в Дуара си и ще отложат отмъщението за по-благоприятни времена. Нима ще имате някаква полза от това?
И така, остави двамата спокойно да си вървят и ме последвай. Вече десетки пъти бях ходил на разузнаване, не в Ориента, а в Дивия Запад, но мога да кажа, че никога задачата ми не е била толкова лесна, както в този случай, когато до истинско пълзене и тайно промъкване към неприятеля изобщо не се стигна. Не, самият шейх бе дошъл и ми бе издал целия си боен план толкова ясно и подробно, че нямаше какво повече да желая. Този път всичко мина като по вода. Беше ли случайност? Моите читатели знаят, че не вярвам в случайността. Всяка мисъл, всяка дейност и всяка постъпка имат своите последствия. Често хора, причинили някакво зло на други човешки същества, са подтиквани от собствената си съвест да говорят за злините си тъкмо тогава, когато в интерес на тъмните си цели е по-добре да си мълчат. Необходимо е само човек да си отвори очите и ушите, както и да постави сърцето и душата си в служба на доброто, за да може, когато се наложи, да посрещне както подобава случайността или, по-добре казано, справедливата воля на провидението. Това ми се е случвало и съм го преживявал постоянно по време на моите пътешествия. Промъкнахме се напред толкова бързо, колкото ни бе възможно във възцарилия се вече мрак, естествено не в посока на дъщерите на бурите, понеже натам се беше отправил шейхът заедно с своя зет. Ние се придържахме по-надясно. Значи се канят да ни нападнат пеша, прошепна моят спътник, който все още беше под силното въздействие на току-що чутото. В такъв случай ще имаме най-добрата възможност да ги стъпчем с конете си. Надявам се не смяташ да им позволим да се приближат до самия лагер. Това би било грешка. Но няма да ги газим с конете, а ще ги посрещнем също така пешком. Невъзможно. За бедуините самата мисъл да излязат на бойното поле срещу враговете си пеша е нещо ужасяващо. Ако не седят на седлото, те се чувстват съвсем безпомощни. Успокоих моя спътник. Не се тревожи. Ще направим съвещание и тогава навярно ще се изясни кой план е най-добрият. Хайде, ела. Скоро се измъкнахме от хаоса от камънаци и то така, че двете дъщери на бурите останаха отляво зад нас. Продължихме по край скалистата пустош, докато се добрахме до нашите спътници. Те не очакваха да се върнем толкова бързо и горяха от нетърпение да узнаят резултата от разузнаването ни. Накратко им съобщих какво бяхме подслушали. После възседнахме камилите, които бяха имали възможност да си починат повече от час. Поехме обратно. След известно време на западния хоризонт се появи някакво светло-жълтеникаво петно. Това явление ми беше непознато. Затова се осведомих дали не е някакъв признак за влошаване на времето. О, не! Отвърна Бен Салахът. Напротив, означава нещо хубаво. Това светло петно е онази дупка, през която само след броени минути ще дойде Риха Лайла. Изминаха няколко месеца, откакто духа за последен път. Риха Лайла означава нощен въздух, нощен вятър. Действително в Сахара е голяма рядкост да се появи истински хладен нощен вятър. През деня пясъчната равнина поглъща слънчевата жар, а през нощта я излъчва. И ако тогава има някакъв ветрец, то той е горещ и съвсем изцежда силите на хора и животни. Но Бен Салахът излезе прав. Както спомена, само след броени минути от запад наистина започна да духа хладен вятър, и щом го усетиха, камилите проточиха дългите си вратове и ускориха крачките си. Лека по лека вятърът значително се усили. Това е добре дошло, казах доволен. Вярно, този вятър не е буря, ала все пак е достатъчно силен, за да заличи нашите дири. Така утре Бен и Зуафите няма да намерят нищо, което да им издаде, че не са били сами при Фарсал Хаджар. Затова пък после ще ги нападнем толкова по-изненадващо. За да стигнем от Дуара на Бен и Салахите до леглото на камъните, ни бяха необходими около 12 часа. Оказа се, че навръщане се нуждаехме от не повече време, макар да бе близко до ума, че камилите ни бяха вече изморени. Ала свежият и прохладен нощен вятър ни подейства много добре и вля нови сили в нашите животни. Отдъхнах си с облегчение, когато още отдалече забелязахме първите признаци, че наближаваме лагера на Бен и Салахите. Можехме да сме доволни от нашето разузнаване. 13 глава. Бойни планове. Рано сутринта, малко след 6 часа, пристигнахме в Дуара. Никой не спеше. Междувременно от съседните оазиси бяха дошли две други фарках на племето, тъй че годните да се сражават войни наброяваха вече приблизително 800 души.
Веднага щом скочихме от седлата, от всички страни започнаха да се стичат любопитни хора, за да узнаят какви вести им носехме. Естествено, след пристигането на другите в Арках предстоящите събития не можеха повече да останат в тайна. Всички Бени Салахи знаеха, че ги заплашва нападение на Бени Зуафите. Веднага след пристигането ни бе свикан съветът на старейшините, за да се обсъди нужният боен план. Аз се бях замесил вече толкова много в това приключение, че този път ми беше невъзможно да отклоня поканата на бедуините за участие в джама. На съвещанието пръв получих думата, за да докладвам как е преминало нашето разузнаване. След като приключих, в качеството си на най-възрастен от всички, Азра се обърна към шейха. А сега нека чуем и твоя глас, за да разберем и твоето мнение. Тарик скромно поклати глава. Все още съм твърде млад, а тук присъстват както старци, събрали цялата мъдрост в себе си, тъй и храбри войни, които са по-възрастни от мен. Нека говорят те. Твоите думи ми допадат. На младостта подобава да е скромна, а онзи, който почита старостта, когато му дойде времето, ще носи с достоинство посребрените си коси. Но ти си шейхът на племето. Първата дума се полага на теб. Това съвсем смути Тарик, ала той с нищо не го издаде. Не се стесняваше от своите бедуини. Чувстваше, че по нищо не им отстъпва нито по смелост, нито по съобразителност, ала пред мен изпитваше известна боязен, която не му позволяваше пръв да изкаже мнението си. Ето защо той ловко се измъкна от затрудненото си положение с думите. Наистина съм шейх на племето, но като такъв добре знам задълженията си. Имаме един гост, а гостите трябва да се уважават. Той иска да се бие на наша страна. Готов е да пожертва живота си за нас и вече ни направи много важни услуги. И за това е повече от справедливо Карабен Немзи пръв да вземе думата. Бедуините отговориха с одобрително мърморене. Прав си, заяви Азра. Сега виждаме, че сме избрали за наш предводител най-подходящия мъж. Ако и занапред продължиш да отсъждаш със същата мъдрост, името ти ще се споменава от твоите синове и от техните правнуци, докато изобщо имаме поколения. И така, ние молим Карабен Немзи, когато мнозина от нас наричат с почетното име баща на светкавицата, да ни каже, как ще постъпи, ако е на наше място. Много добре разбирах, защо младият шейх искаше да ми предостави думата, но се радвах на хитростта му и отговорих. Твоето име ще се чете не само в книгите на следващите ви потомства, но и аз ще разказвам във всички страни, където ми стъпи кръкът, за Тарик, шейха на храбрите Бени Салахи. Аллах да благослови племето ви, а и племето на Бени Аббасите, които сега са ваши гости. Ще се бият ли и те заедно с вас? Естествено, че ще се бием на страната на нашите приятели, заяви шейхът на Бени Аббасите. Не, извика Ханумата горе от парапета на руината. Тя бе застанала там, за да слуша какво се говореше на съвета. Нима моят баща е дошъл тук, за да падне пронизан от куршум? Според схващанията на бедуините намесата на Ханумата не беше повече допустима. Племето на Бени Салахите си имаше вече шейхите и както бихме се изразили ние, европейците, тя се бе оттеглила от своя пост. Обаче уважението към нейната личност, което тя бе съумяла да спечели, беше толкова голямо, че никой не дръзна да й направи забележка за нейното непристойно поведение. Животът ми не е ли в ръцете на Аллаха? Попита старият шейх. И съдбата на хората не е ли предопределена още от самото начало? Ако се бие на ваша страна, така ще се изпълни волята на Аллаха, а съвсем същото ще и ако не се бия. Затова избирам първото. Не бива Бени Салахите да смятат Бени Аббасите за страхливци. Това не трябва да се допуска. Ефенди, помогни ми. Обърна се Ханумата към мен. Направих и знак да се успокои и после отново се обърнах към съвета. Не съм запознат с начина, по който синовете на пустинята водят война и се бият, но знам как големи и храбри народи са извоювали устремно победа след победа. Навярно вие нямате техните навици и характер, но ще ви обясня как постъпват те, а вие сами ще решите кое е по-добро. Говори. Слушаме те. Помоли ме Азра. Преди да направи какъвто и да е план, човек трябва да познава добре и себе си, и своя враг. Бени Зуафите наброяват 600 войни, от които 50 ще останат при техните животни. Сега ние имаме 800 войни и следователно числено превъзхождаме неприятеля. Освен това разчитам и на новите пушки, които навярно още днес ще пристигнат в Дуара. Можем да сме твърдо убедени, че
че ще извоюваме победата. Не сте ли на същото мнение? Разнесоха се силни одобрителни възгласи. Но всяка победа струва жертви. Жертви ще вземе и победата, която очакваме. Следователно умният двойначалник преди всичко гледа да постъпва така, че да сведе жертвите до минимум. Така разсъждава и вашият шейх Тарик. Ти да не мислиш, че ще чакаме най-спокойно, докато бенизуафите дойдат и ни нападнат? Обърнах се към него. Рамалах, опазил ме Бог. Нямам такова намерение, отговори Тарик видимо зарадван, че му подсказах как трябва да постъпи най-разумно. Значи мислиш, че ще е по-добре, ако не стоим тук да чакаме да ни връхлетят, а да тръгнем да ги пресрещнем и да ги нападнем, така ли? Да, такъв съвет бих дал, ако в присъствието на толкова много мъдри мъже изобщо има нужда от някакъв съвет. Твоето предложение е възможно най-доброто, казах аз с тон, изразяващ най-безкористно признание, сякаш въпросната мисъл се беше породила в главата на Тарик. Ако тръгнем срещу врага, поле сражението ще се отдалечи от нашия лагер. Спокойно ще можете да напуснете вашия двор и да оставите стадата си да пасат там, където са. На вашите жени и дъщери, на старците, на слабите и болните и косъм няма да им падне от главите, а ние ще унищожим враговете, преди да са успели да използват пушките си. И тогава ще извоювате толкова славна победа, каквато никой досега не е виждал тук. Ето това е предложението на вашия шейх и аз напълно го одобрявам. Дано Аллах даде много дни, месеци и години живот на Тарик, шейха на Бени Салахите. Аллах! Аллах! Разнесоха се наоколо одобрителни възгласи. Тарик се изчерви било от радост, било от смущение, а и страните на ханумата силно поруменяха. Но аз също ще се бия. Повтори бащата. Добре, вие също ще вземете участие в сражението, заявих аз. Ще ни трябват и войни, които по време на схватката да защитават Дуара, и това ще направят храбрите Бени Аббаси. Те ще посрещат онези Бени Зуафи, които евентуално ще се промъкнат между редиците ни, за да грабят и плячкосват. Шейх Тарик, съгласен ли си? Да, отвърна Тарик и подаде ръка на тъста си с думите. На теб ще поверим всичко, каквото притежаваме. Сигурни сме, че вярно ще го браниш. Бени Аббасите посрещнаха това предложение с бурно одобрение. После бе взето решение да не се напада врага, а да го изчакат извън Дуара, там, където на четвърт час път в южна посока се проточваха пясъчните дюни. Това бяха тъй наречените странстващи дюни, чието фини съвсем рохкав пясък непрекъснато се навява от западния вятър все по-нависоко по единия склон на дюната, след което пък сам се срива по другия, източния. Ето защо тези странстващи дюни се придвижват бавно, но постоянно, от запад на изток. Дори и да не бяха кой знае колко високи, все пак войните ни можеха да се скрият зад тях. Там смятахме да позволим на неприятеля да се приближи до нас повече и да го посрещнем с изненадващ залп. Тъй като очакваните пушки биеха много по-далеч, отколкото огнестрелните оръжия на бедуините, ние нямахме никаква причина да се страхуваме от това нападение. Направих опит да придумам Бени Салахите да изберат друг, не толкова суров начин за водене на сражението, да речем нещо като изненадващо обграждане и пленяване на противника, обаче усилията ми останаха напразни. Войните на десния фланг се предвождаха от Тарик, а на левия – от мен. След завръщането си Хилал щеше да получи задачата да тръгне с неколци на бързоноги вестоносци срещу врага, за да го наблюдава. Тази мярка беше необходима, за да избегнем опасността, която неизбежно би надвиснала над нас, ако неприятелите ни се появяха от някоя друга посока, а не срещу защитаваната от нас позиция. Както се вижда, нашият боен план в голяма степен се базираше на нещо, което все още изобщо не бе станало факт, а именно, завръщането на Хилал с пушките. Ами ако братът на шейха не беше намерил въпросното място... Или ако изравянето на оръжията от пясъка им бе отнело толкова много време, че той значително закъснееше? Вярно, и в такъв случай плановете на Бени Зуафите пак бяха обречени на провал, защото нали Бени Салахите бяха вече предупредени и изобщо не можеше да става дума за някаква изненада, на каквато противникът разчиташе. А освен това Бени Салахите превъзхождаха по численост Бени Зуафите и нямаше никакво съмнение, че врагът щеше да бъде отблъснат. Ала в случая ставаше въпрос не само да отразим нападението на Бени Зуафите, ами и напълно да ги съкрушим.
За тази цел пушките ни бяха абсолютно необходими и то трябваше да пристигнат достатъчно рано, за да има време да запознаем Бен и Салахите с начина на употреба на необичайните за тях оръжия. Следователно и от наша страна бе нужно да се направи всичко възможно, за да се осигури навременното получаване на пушките. Ето защо предложих на съвета да изпрати срещу Кафилаха неколци на войни с известен брой товарни животни, защото бе близко до ума, че навръщане към илите на Хилал няма да са със същите свежи сили както на отиване, а неизбежната последица щеше да е едно съдбоносно за нас забавене. Ако успеехме бързо да пресрещнем очакваните от нас хора на възможно по-голямо разстояние от Дуара, при определени обстоятелства това щеше да означава за нас спестени дори няколко часа, които несъмнено щяха да са много важни, като се имаше предвид с колко кратко време разполагахме. Ти как мислиш, кога може да пристигне Хилал тук в най-благоприятния случай? Попитаме шейхът, щом чу предложението ми. Всичко зависи от това, дали брат ти е имал късмет при търсенето на кервана. Ако е така, той е стигнал до въпросното място вчера след обед. До настъпването на тъмнината може да приключи с изравянето на пушките и патроните. Остава открит въпросът, дали е потеглил на път веднага или едва на зазоряване. В първия случай можем да го очакваме още в следобедните часове, а в другия случай няма да се върне преди падането на нощта. Съгласен съм с думите ти. Трябва да направим всичко възможно, за да ускорим завръщането му. Но сега идва най-важното, кой ще предвожда мъжете, които ще тръгнат да пресрещнат Хилал? Аз не познавам пътя, по който трябва да яздим, а тъй като от тогава са изминали над 30 часа, вятърът отдавна е засипал и заличил всички следи в пясъка. Хе-ме-ме. Наистина беше прав. Имаше само един човек, който знаеше точната посока и този човек бях аз. Но аз не бях слизал от седлото кажи речи 24 часа и никой не можеше да ми се сърди, че купнех за сън. Ала от друга страна, тази работа бе толкова важна, че като гост на Дуара бях длъжен да се съобразявам с благополучието и сигурността на Бен и Салахите и нямах моралното право да стоя на страна. Ето защо отговорих на изразената по заобиколен начин молба на шейха с думите. Ако ми повериш предвождането на тези хора, ти обещавам да направя всичко, което е по силите ми да намеря Хилал и да взема от него пушките, за да ги донеса тук час по-скоро. Хамдулилах. Наистина ли ще го направиш? Извика зарадваният Тарик. Тогава всичките ми грижи и тревоги отпадат. Но дали тази нова езда няма да е твърде изморителна за теб? Не забравяй, че си наш гост и... Не се безпокой за мен, а се погрижи до половин час всички ездачи и необходимите животни да са готови. Междувременно аз ще се поосвежа преди пътуването. Членовете на джама нямаше какво да възразят срещу предложението ми и без много бавене го гласуваха. С това военният съвет приключи. Аллах и Аллаху а Мохамед Расул Аллах, Бог е Бог и Мохамед е неговият пророк. С този възглас всеки се залови за своята работа. Точно след половин час помощният керван бе вече готов за път. Той се състоеше от петима ездачи на камили и 20 свободни джамали. Бяха избрали най-бързите животни от стадата и то само ездитни камили, за да пренесем оръжията възможно най-бързо. Тъй като смятахме да вземем от Хилал само толкова пушки и патрони, колкото според нашите сметки щяха да са ни необходими, то сигурно и разпределените върху 20-те животни товари щяха да са толкова леки, че щяхме да изминем и обратния път също с много голяма бързина. Съветът бе траял около час и моят джобен часовник показваше 8, когато напуснахме Дуара и поехме на запад. Предоставих на Халев сам да реши дали да остане или да ме придружи. Храбрият дребосък обаче отхвърли всякаква мисъл за почивка, докато неговият сихди се измъчва на отвратително досадния слънчев пек и се излага на опасността да бъде погълнат от ужасната паст на пустинята. И така, бяхме всичко на всичко 7 души, които устремно препускаха начело на 20 бързоноги джамали и право на запад. Почти не разговаряхме, защото трябваше да посветим цялото си внимание на пътя, ако изобщо в случая можеше да става дума за път. Освен това и без друго бързият бяг на нашите животни правеше всякакъв разговор невъзможен. Никак не ми беше лесно да спазвам точната посока, от която пристигнахме преди няколко дни, защото не бяха останали никакви следи, а пясъчните дюни си приличаха като две капки вода. Но там, където паметта ми отказваше, ми се притичваше на помощ нюхът на Уестмана, който най-добре можеше да се сравни с някакво шесто чувство.
По време на дългогодишното ми пребиваване и набиране на опит в Дивия Запад на Северна Америка това шесто чувство се беше изостало толкова много, че нито за миг не изпитвах колебание, коя посока да избера. Вече бяхме от 3 часа на път и за това време сигурно изминахме такова разстояние, за което Хилал с тежко натоварените си и вече изморени животни щеше да изгуби поне 6 часа. Започнах все по-често да използвам бинокъла си. Ако предположихме, че Хилал не бе губил никакво време и още през нощта бе поел обратно, то той вече не можеше да е далеч. Но това предположение зависеше и от нещо друго, беше ли намерил веднага въпросното място или му се беше наложило дълго да го търси. Ала аз имах доверие в неговите уверения, че познава пустинята като петте си пръста и бях убеден, че отдавна е тръгнал с скъпоценния си товар в обратна посока. Тък му насочих далеко гледа си към хребета на една дюна, която се намираше доста в страни от нашия път, когато видях как на същия хребет се появи ездач. Още в следващия миг той изчезна в падината, ала скоро се появи отново на хребета на съседната пясъчна височина. С невъоръжено око нямаше да мога да го забележа. Извиках на моите спътници, за да ги уведомя за откритието си и после се насочихме към самотния ездач. Скоро и с невъоръжено око можехме да наблюдаваме как той ту се появяваше на хребета на някоя дюна, ту изчезваше в падината между две пясъчни възвишения. Взех моята карабина Хенри и стрелях веднъж във въздуха. Ездачът се стъписа, обърна се и внимателно се взря в нас. Изглежда първо искаше да си изясни кои сме и дали имаше основания да се страхува от нас, защото спря за известно време, за да ни наблюдава отдалече. После отново подкара бавно животното си така, че да ни пресрещне. Но скоро го смуши да ускори своя ход. Изглежда вече бе изяснил нещата за себе си, като си беше казал, че в тази местност и точно в тази посока може да срещне само приятели. Той тък му се беше появил на хребета на една дюна, когато изведнъж рязко спря. Зарадван вдигна дясната си ръка във въздуха и пришпори своето животно. Аз също познах ездача. Беше Хилал, който поради някаква причина бе избързал напред, изоставяйки своите хора. Още отдалече взе да ни маха из двете си ръце, а когато се озова при нас, ни поздрави тържествуващо с думите. Хамдулилах, хвала на Аллаха, който ме дарява с върховна радост, пак да те видя. Взехме пушките, всички до една. Взехме и патроните, 30 пълни съндъка. Аллах Алакбар, Бог е велик и по Негова воля радостните дни за синовете на Бени Салах и те се редуват един подир друг. Защо те срещаме тук съвсем сам? Попитах го аз. Заради безопасността на моите хора избързах малко напред. Те къде са, далече ли са зад теб? Не, след 5 минути ще са тук. Тогава всичко е наред. Какво искаш да кажеш? Случило ли се е нещо в лагера? Защо водите с вас толкова свободни животни? Накратко му обясних случилото се по време на неговото отсъствие и го осведомих за целта, която преследвахме тук в пустинята. После го накарах да ми докладва. Изпълнението на задачата, с която се бе нагърбил кафилахът на Хилал, протекло съвсем според плана. Не се наложило да търси дълго въпросното място. Забитият от мен бамбуков прът му помогнал много и още отдалеч му показал къде е търсената цел. Заварили всичко без ни най-малка промяна и им струвало само 2 часа работа, докато изровят и натоварят на камилите 20-те пакета с пушки и 30-те съндъка с патрони. Естествено бяха използвали случая да приберат и всеки друг щогоде полезен предмет. След като свършили своята работа, Хилал не се бавил нито минута, а веднага поел обратно. Междувременно животните си били малко отпочинали и настъпилата нощ заварила кафилаха на път. Разбира се, на връщане не всичко преминало тъй гладко, както на отиване. Тежко натоварените камили бавно и трудно се придвижвали напред в дълбокия пясък. Въпреки това на зазоряване оставили зад гърба си най-лошия терен и Хилал се надявал да стигне до Ара в късните следобедни часове. Нашето появяване съществено променяше нещата. Хилал все още не беше свършил доклада си, когато в далечината видяхме да изникват очакваните от нас хора. Те бяха посрещнати от моите бедуини с бурна радост и веднага закипя трескава дейност. За около 15 минути пакетите с пушки бяха разтоварени и после вързани върху нашите камили, които бяха със свежи сили. От съндъците с патрони взехме само един единствен. 10 000 патрона, защото толкова се намираха в съндъка, бяха повече от достатъчни, за да отблъснем с кървави загуби и десетократно по-силен неприятел от Бени Зуафите.
После веднага поехме обратно. Естествено Хилал тръгна с нас, след като даде на хората си заповед бавно да следват дирата ни с техните животни, които все още трябваше да мъкнат доста голям товар. Нареди им също да внимават да не ги забележат шпионите на бенизуафите. Пакетите с пушки представляваха толкова незначителен товар за нашите 20 джамали, че тежестта им почти не попречи на предишната ни бързина. Тъй като трябваше само да следваме собствените си дири, проточили се пред нас в пясъка с отрадна яснота, то обратният ни път се оказа лесно начинание, което не изискваше от нас особени усилия. Следобедната молитва аз току-що бе свършила, когато нашият кафилах влезе в двора. Посрещнаха ни с небивало ликуване, от което аз обаче се умях бързо да се измъкна. Дръпнах настрани двамата синове на светкавицата и поисках да ни донесат една от новите пушки. Това бяха английски Хенри Мартини, естествено все още не истински магазинни пушки, които бяха използвани едва по-късно от великите сили, като изключение правят само Съединените щати, употребили такива оръжия още по време на гражданската война. Обясних на двамата как да боравят с тях, разглобих затвора, за да им покажа какви части има вътре, отново го сглобих и после им препоръчах да проверят дали не е проникнал пясък в затвора на някой от пушките. Читателите сигурно си спомнят, че при рухването на камилата на земята по време на Самума, един от пакетите се беше разтворил и бе близо до ума, че намиращите се в него пушки трябваше най-грижливо да се почистят от финия пустинен пясък. За щастие се оказа, че той бе единственият повреден пакет. Но ето че вече тъй дълго потисканата нужда от почивка и сън настоятелно напомни за себе си. Помолих Тарик да изпрати някого да ме повика след 2 часа и легнах на земята, там, където си стоях. Още в следващия миг очите ми се затвориха и повече нито чух, нито видях нещо. Когато лично Тарик ме събуди в желаното от мен време, всяка умора бе вече изчезнала. В лагера цареше голямо оживление. Лееха се куршуми, правеха се пластирчета за куршуми, приготвяха се патрони, фитилите се натриваха с барут, всеки вършеше едно или друго според вида на пушката, която притежаваше. Тарик беше разпределил въпросните Хенри Мартини между най-добрите 300 стрелци на салахите. Накарах да ги съберат на открито място пред руината и започнах да ги обучавам в употребата на тези оръжия, както и в стрелба по заповед. Естествено не използвахме истински патрони, а празни гилзи, за да не привлечем вниманието на съгледвачите, които може би се промъкваха около двора. Бедуините бързо схващаха за какво ставаше дума. Разбира се, че ако някой немски подофицер присъстваше на упражненията ни, щеше да се ужаси и от устата му щяха да се сипят ругатня след ругатня, но нали срещу нас нямаше да се изправи някоя обучена войска, а само бедуински орди, които имаха навика да се бият без никакъв ред и правила. Затова и новият начин на сражаване от страна на салахите нямаше как да не ги изненада и да не им нанесе страхотни унищожителни загуби. По-късно заведох войните при дюните, за да се упражняваме. Всеки трябваше добре да си знае мястото, както и да е наясно какво да прави. Това си беше истинска полева подготовка, само че съобразена с познанията и възможностите на бедуините. Не мога да не призная, че бени салахите лесно се вживяваха в новата си роля, макар да бяха привикнали да се бият само на коне и то така, както всеки си искаше. Старанието, обзело тези хора, вещаеше на неприятелите им страшна участ. Още веднъж използвах един удобен случай да придумам Тарик да пощади нападателите. Той дълго и сериозно ме гледа право в очите, а после поклати глава и каза: «Господарю, ако не знаехме колко е голяма смелостта ти, сигурно щяхме да си помислим, че се страхуваш от битката. Престани най-сетне да настояваш да пощадим бенизуафите. Те са крадци и разбойници и неведнъж са ни причинявали големи щети. Ако не искаш да загубиш уважението и обичта на нашите войни, тогава им предостави възможността здравата да ги ударят. Повярвай ми, бенизуафите си го заслужават стократно. Освен това добре познавам моите хора. След победата по ударение бихме могли да разговаряме с тях. Звезда, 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 така измина денят и настъпи нощта. Не запалихме огньове, за да не дадем възможност на евентуални вражески съгледвачи да ни наблюдават. Все пак не бе изключено бенизуафите да са променили плана си и да са решили да нападнат по-рано. Но нищо подобно не се случи. Полунощ мина и Хилал тръгна заедно с своите разузнавачи. Половин час по-късно 800 въоръжени бени салахи се отправиха към дюните.
Стотина от тях водеха коне и наполовината от пътя останаха да прикриват тила ни. Другите войни образуваха три редици, които бяха толкова подвижни, че само за минута можеха да съберат хората си, както и в случай на нужда да се разтеглят на по-голямо разстояние. 300-те стрелци с новите пушки бяха в първата редица. Съгласно уговорката ни, старият шейх на Бени Аббасите разположи войните си на пост около оазиса. Към 2 часа Хилал изпрати при нас един от хората с известта, че са стигнали вече близо до вражеския лагер. Там все още царяло пълно спокойствие. След половин час пристигна втори пратеник с съобщението, че сред неприятелите се забелязвало вече раздвижване, а в 3 часа Хилал се върна с останалите известта, че Бени Зуафите потеглили на път и накрая спрели най-много на 3000 крачки от Дуара, за да изчакат да се зазори. Всички бяха обзети вече от такова напрежение, което не може да се опише с думи. Две племена се изправяха едно срещу друго, хора от един и същ корен, мъже с една и съща кръв, с един и същ език, жители на една и съща страна, и все пак обзети от твърдата воля взаимно да се унищожат. Предупрежденията ми не дадоха никакъв резултат. Бях принуден да се задоволя само с едно, да се опитам да предотвратя най-страшните жестокости. 14 глава. Краят на Фалахт. Минутите се нижеха една подир друга. На изток небето започна да просветлява, тъмносиното избледняваше все повече и повече, най-сетне то стана светло-жълтеникаво и вече доста отдалеч можеше да се различи дори предмет, който не бе твърде дребен. Наблизо Хила лежеше направо на земята също като мен. Всички напрегнато се взираха право напред. Бързо се развиделяваше. Постепенно можеше да се вижда на стотина, а после и на 1000 крачки разстояние. И ето че най-сетне далеч пред нас успяхме да различим гъста объркана тълпа от човешки фигурки. Внимание! Понесе се шепот от човек на човек. Бени Зуафите се приближаваха без никакъв ред. Безгрижно вървяха кой както си искаше, насочвайки се право към центъра на нашите защитни линии. Крачеха в пясъка, без изобщо да подозират каква участ ги очаква. Когато първите от тях се озоваха на около 150 крачки от нас, аз се надигнах иззад дюната, протегнах десницата си и извиках. Уакиф, стой! Неприятелите ни стъписано се спряха и както изглеждаше, започнаха да се съвещават. След известно време от най-предната група се отдели един човек и направи няколко крачки към мен. Беше Амрам, зетят на шейха. За да го разбере по-добре, той сложи длани около устата си и ми подвикна. Сабах Хабилкхар, добро утро. Михт Сабах, Бог да ти даде 100 утра. Отвърнах му аз. Махнхуа, кой си ти? Карабен Немзи. Видях как той трепна от изненада. Не беше очаквал да ме срещне на това място. Ялана сам. Подвикна ми той след кратко мълчание. Трябва да си поговорим с теб. Ами тогава елате вие при мен. Кои сте? Ние сме фарках на племето на Бени Салахите. Какво търсите тук? Искаме да посетим нашите братя. В такъв случай сте на прав път. Но защо сте толкова многобройни? Ще проведем една хубава фантазия. Приближете се. Обаче ако не сте никакви Бени Салахи, тогава много внимавайте. Няма да стигнете кой знае колко далече. Но защо разговаряш с нас от такова разстояние? Крака ли нямаш или пък кураж? Имам и едното, и другото. На теб обаче ти липсва смелост. Иначе нямаше да се спреш толкова далече. От Амрам, Бени Зуафа, очаквах повече кураж. Аллах и Аллах! Ти за Амрам ли ме вземаш? Да. А другият, дето е до теб, е Махмат, шейхът на Бени Зуафите. Аллах Карим! Твоите очи те лъжат? Нима ще ме излъжат сега, когато е толкова светло, след като добре ви разпознах с нощи, когато бе съвсем тъмно? И къде според теб си ни видял? В Фарсал Хаджар, когато вие двамата се отправихте към дъщерите на Бурите, за да обсъдите плана за вашето нападение. Тези думи направо слисаха и объркаха Бени Зуафите. Ако ги бях подслушал, тогава Бени Салахите бяха вече предупредени и сигурно се бяха подготвили да посрещнат нападението им. Върнете се! Извиках им вече по-силно и по-настоятелно. Дошли сте, за да ни нападнете най-коварно, обаче искам да съм откровен към вас и ви предупреждавам. Да се върнем ли? Да не мислиш, че 600 храбри Бени Зуафи ще се изплашат от 200 страхливи Бени Салахи? Защо наричаш Бени Салахите страхливци? Амрам се изплю на пясъка в краката си.
Те приличат на чакалите и на лешоядите, които посягат само на трупове. Или са също като асфура, който каца на камилите, за да се храни с паразити, и който отлита веднага, щом някой момче му извика. Ти да не ме смяташ за чакал или лешояд, или пък асфур. Да. Краката ти треперят от страх така, че не са в състояние да те донесат до тук, където ръцете ми могат да те сграбчат. Изсмях се на тези нахални и обидни думи, но не се почувствах засегнат, защото добре познавах както неизчерпаемото богатство от ругатни и проклятия в езика на бедуините, така и удоволствието на всеки бедуин, с което той черпи от това богатство, за да го използва щедро по адрес на враговете си. Съвсем обичайно бе да наречеш неприятеля си страхливец, за да го разгневиш и така да го подведеш да извърши някоя прибързана и необмислена постъпка или пък някоя глупост. Ето защо думите на Амрам минаха по край ушите ми, без да им обърна никакво внимание. Те не можеха да ме подлъжат да направя нещо, което да открие на Бен Излав и те някое мое уязвимо място. Но в този случай трябваше да помисля и за нещо друго, освен за моята безопасност и чест. Винаги и навсякъде съм се опитвал да избегна кръвопролития и насилие, и често, много често ми се е удавало с хитрост или с увещания да предотвратя не една и две кървави бани, които са изглеждали кажи речи неизбежни. Този мой стремеж се корени дълбоко в моя светоглед, както и в схващанията ми за християнството. Вярно, бързо съм слагал показалеца си на спусъка на мечко-убиеца или на моята карабина Хенри, за да сплаша противниците си, но за мен винаги е имало много дълъг път до онзи миг, когато съм свивал пръста си, за да изстрелям куршума през цевта. По този дълъг път съм премислил всички съществуващи възможности да постигна целта си по други, по-миролюбиви начини. Наистина, заради склонността си да щадя безскрупулни и коварни противници, често съм изпадал в беда, но това не е нищо в сравнение с неоспоримия факт, че така не веднъж и дваж съм превръщал непримирими врагове в приятели, и че съм запазил живота на безброй много хора. Понякога са ме упреквали за склонността ми да постъпвам снисходително, но нима като християнин съм имал правото да постъпвам другояче. В не едно и две опасни положения един единствен куршум е може лесно да ме спаси, а и по-късно да ми спести твърде неприятни часове. Но кой от нас може да каже твърдо за самия себе си, че има правото лекомислено да угаси живота на някой друг човек и така да не му даде възможност да започне нов живот, да се покае? Колко често у дома или по време на моите пътешествия различни хора са ми възразявали, че въпреки християнското учение за любовта към ближния и до ден днешен, 1800 години след Голгота, светът продължава да гази в кръв, и че християнските народи все още взаимно се избиват. На това мога да отговоря само едно, че формалното, показно християнство няма нищо, ама абсолютно нищо общо с истинското искрено християнство, и че светът щеше да е далеч по-добре устроен, ако на тъй наречените християни думата любов бе наистина в сърцата, а не само на езика. И тук в пустинята, в тези решителни мигове преди кървавата битка, сърцето ми пак проговори. Гласът му заглуши разума, който ми казваше, че в случая си имах работа с кръвожадни, алчни за плячка бедуини, които не бяха в състояние да се вслушат в него, а да не говорим за гласа на чувствата, защото тези хора бяха подвластни само на ниски страсти. И така, отново вдигнах десницата си, направих бързо няколко крачки напред и извиках. Уакиф, стой! Войните на Бен Излав и те ще отидат право към своята гибел. Ако не се вслушат в гласа ми, мнозина от Бен Излав и те няма да се върнат в своя дуар, понеже... Мълчи! Изкрещя Амрам. От устата ти изтича само коварство и страх. Един храбър бадал и се бие, а не приказва. Аллах да просветли разума ти. Мисля ви доброто. Страшно се заблуждавате, ако си мислите, че срещу вас са само 200. Слушай, сине на кучка. Ти ще си първият, когато куршумът ми ще изяде. Той светкавично вдигна дългата си пушка, прицели се и натисна спусъка. Внимателно следях всяко негово движение и в същия миг, когато стреля, аз се хвърлих на земята. Куршумът му изсвистя над мен. Изстрелът бе сигнал за Бен и Салах и те да започнат сражението. Зад гърба си чух гласа на шейха, който извика. Яла, хайде! Може би си помисли, че куршумът на Амрам ме е убил, защото изстрелът проехтя в същата секунда, когато се хвърлих на земята. Светкавично се изправих на крака и с няколко бързи големи скока се озовах обратно зад дюната.
Още в мига на подлото си нападение, макар че като парламентьор доброволно пристъпих няколко крачки към него, Амрам се втурна напред и Бенизлав и те го последваха. Тътнещ залп посрещна нападателите. Цялата вражеска орда изненадано се спря, сякаш куршумите я приковаха на място. Но това трая само един миг. После бедуините нададоха гневни крясъци и който не беше мъртъв или тежко ранен, се втурна пак напред, ала всички веднага бяха посрещнати от втория залп. Изглеждаше като че някой добре обучен армейски корпус с хладнокръвно безразличие отблъсва кавалерийско нападение. Бенизлав и те рухваха на земята един през друг и един върху друг. Шейхът им също падна. Наистина, беше още жив, но ранен, и от ярост и жажда за отмъщение ревеше с цяло гърло като диво животно и пак хукна напред. Право в ръцете на смъртта. Бени Салахите отново заредиха оръжията си. Във всеобщата бъркотия и вълнение само малцина от тях ме забелязаха да се връщам от преговорите с Амрам, обаче мнозина ме видяха да падам на земята и все още си мислеха, че куршумът на Амрам ме е повалил. Всички бяха обзети от дива ярост. Застреляха бащата на светкавицата. Понесе се от човек на човек. Смъжете тези песове. Третият залп свърши своето. За секунда-две нападението на неприятеля замря, а после, отначало бавно, а след това все по-бързо и по-бързо бенизлафите започнаха да се разпръсват, търсейки спасение в бягството. Отрядът от тила с конете. Извиках аз в суматохата. Не им позволявайте нито да спрат, нито да се доберат до животните. Заповедта ми се оказа излишна. След като трите залпа проехтяха бързо един подир друг, хората от отряда, оставен в нашия тил, се убедиха, че врагът ще отстъпи. Незабавно се метнаха на конете и стигнаха в непосредствена близост до последната редица от нашите стрелци. Веднага щом Бенизлав и те ни обърнаха гръб и побягнаха, конниците ги погнаха. И ето че веднага след тях като вихрушка долетя и втори отряд ездачи, старият шейх на Бени Аббасите със своите хора. Стъписах се. Какво ли търсеше тук? Те нали бе получил задачата да охранява Дуара? Ала както се оказа, и той и войните му били обзети от голямо желание да участват в битката. Метнали се на първите коне, които им се изпречили, и бързо последвали риергарда. Много ми се искаше да направя същото и да напомня на тази стара луда глава какви са задълженията му и да го върна обратно, ала бях принуден да се откажа, понеже не разполагах с кон. Вече никой не можеше да възпребе ни салахите. Всеки, който имаше крака, хукна подир бегълците. Всички викаха, крещяха и ревяха с все сила. Бенизлав и те бяха дошли абсолютно сигурни в успеха си, затова и този контраудар бе за тях толкова по-зашеметяващ. Половината лежаха мъртви сред дюните. Другите избягаха. Повечето се насочиха към техния лагер. Метнаха се на най-добрите си животни и бързо офейкаха. Победителите навлязоха в лагера им почти едновременно с тях и затова никой от бегълците не намери време да вземе каквото и да било. Бени Салахите скочиха от конете си и се нахвърлиха върху всичко живо, което се намираше там. Добре обучени европейски войскови части не биха се занимавали с подобно нещо, а незабавно биха продължили преследването. Но синовете на Сахара нямаха такова самообладание. Лагерът беше голям. Там имаше шатри, коне, камили, оръжия, одеяла, дрехи и какви ли не други предмети, които толкова силно примамваха Бени Салахите, че повечето от тях дори и не помислиха да последват по петите бягащите неприятели. Други пък, по-воинствено настроени, продължиха преследването на враговете, които се разпръснаха из равнината и между дюните. Преследвачите бяха по-многочислени и не щадяха никого, защото добре знаеха, че в случай на поражение и те самите не можеха да се надяват на милост. Към тези преследвачи се беше присъединил и Тарик, който забрави, че той е предводителят. Той, синът на светкавицата, се биеше като обикновен воин. Поваляше враговете един подир друг, било с куршум, било с приклад или с юмрук. Естествено не направих всички тези наблюдения наведнъж, а постепенно в хода на събитията. Когато видях, че победата бе вече извоювана, а врагът отблъснат и победен, аз се отказах от преследването. Като гост на Бени Салахите бях грабнал оръжията си, за да се бие на тяхна страна, ала целта ми в никакъв случай не бе пълното унищожаване на Бенизлафите. Ето защо, обзет от противоречиви чувства, аз се отправих към вражеския лагер. Там имаше ужасяващи картини.
Не само войните взеха участие в грабежа, ами дори старците, жените и децата бяха напуснали двора, за да си осигурят своята част от плячката. Картината не беше особено хуманна. Ранените врагове бяха принудени да понесат големи страдания. Дрехите им бяха просто смъквани на бърза ръка от телата. Веднага надигнах глас, за да възпра тези недостойни действия. Впрочем, съмнявам се, че щеше да ми се удаде да обоздая победителите, ала за щастие тъкмо в този момент се появи Тарик, който се завръщаше от преследването на неприятеля. Най-сетне с обединени усилия успяхме да въдворим ред. Бен и салахите отново се насъбраха около своя предводител. «Какво правите?» извика им шейхът. «Тук грабите дрехи и парцали, които и без друго няма да ви се изплъзнат, а в това време давате възможност на враговете си да избягат. Зарежете всичко. По-късно ще съберем тези неща и ще ги разпределим справедливо. Сега си имаме друга работа». Никой не дръзна да му възрази, обаче бягащите неприятели бяха вече далеч. Както споменах, те бяха взели най-добрите животни, а по-лошите бяха оставили. «Последвайте ме!» извика шейхът и хвана юздите на най-близко стоящия кон с намерението да се метне на седлото. Задържах го. «Моля те, почакай!» усмихнах се аз. «Я погледни този кон малко по-добре. Да не би да искаш с него да догониш бегълците?» Тарик наистина бе действал много прибързано и едва сега забеляза, че животното е улучено от куршум и кърви. «А, прав си. Ще взема друг кон. Не бързай толкова. Нека обсъдим нещата. Но нали в това време те ще избягат? Колкото по-прибързано предприемеш преследването, толкова по-сигурно Бенизуаф и те ще ти се изплъзнат. Я погледни тези животни, тези коне и камили. Да не би племето на Бенизуаф и те да няма по-добри от тях? Бенизуаф и те притежават прочути коне и много ценни бързоноги камили. А защо не ги виждаме наоколо? Защото ги няма. Тези песове, дано Аллах ги погуби, са взели най-добрите животни, а са оставили лошите. Изобщо не мога да им се сърдя, изсмях се аз. Щяха да са много големи глупаци, ако бяха направили обратното. Но я ми кажи, как смяташ да догониш техните бързоноги животни с тези кранти? Аллах, прав си. Незабавно ще отида в нашия дуар, за да доведа хубави и бързи животни. Направи го, но не действай прибързано. Тук ще изберем по-свестните животни, колкото и малко да са останали. На тях един отряд от твоите хора ще тръгне подир бегълците и задачата им ще е да не ги оставят нито за миг на мира и да не ги изпускат из очи. После ще доведем от нашия дуар най-добрите коне и бързоноги камили и тогава ще започнем истинско преследване. Ефенди, отново ти давам право. Нека стане, както каза ти. Хайде, ела да потърсим свестни животни. Все пак се оказа, че тук се намираха доста голям брой чудесни коне и камили, които в бързината неприятелите ни бяха зарязали. Тъй като ариергардът ни разполагаше вече с коне, ние успяхме да съберем около 60 ездитни животни, с които незабавно можехме да препуснем подир бегълците. Тези са достатъчни, казах аз. Сега за сега задачата ни се състои само в това, да държим Бенизуафите в непрекъснато напрежение, за да им се попречи да се съберат или да си поемат дъх. Избери най-храбрите измежду войните си. Нека веднага тръгнат на път. Кой ще ги предвожда? Хе-ме-ме. Не мога да ти отговоря на този въпрос. Не познавам хората ти. Предводителят на този отряд трябва да е много благоразумен и съобразителен човек. Тогава аз ще тръгна с тези хора. Ти като шейх. Но нали трябва да ръководиш цялото ни начинание? Защо искаш да командваш само този малък отряд? Защото от него зависи успеха на целия ни план. Тук имаш право, но кой тогава ще заповядва на всички останали? Нали Хилал е тук? И? Не си ли и ти самият при нас? Наистина, нямам право да те моля да участваш в нашите битки, ала. Аз съм твой приятел и ще ти помогна. Ще тръгнеш ли с нас към дуара на Бенизуафите? Да. Вие трябва да използвате този изгоден случай да ги покорите. Удаде ли ви се това, ще станете най-могъщото племе на запад от Нил и винаги ще можете да разчитате на приятелството и подкрепата на Хедифа. Ще ги нападнем и ще ги победим. Те искаха да ни унищожат, но аз не желая ги белтаим. Те ще станат само наши слуги, докато ни докажат, че можем да гледаме на тях като на наши съюзници. Правилно ще постъпиш. Бегълците сигурно ще се насочат към Фарсал Хаджар.
Ще ги преследваш в тази посока, за да ги подгониш към техните шатри. Но там ще чакам аз, за да ги посрещна. Какво? Ти смяташ, че ще пристигнеш там преди нас? Да. Веднага ще се разпоредя всички подходящи за целта коне и камили да бъдат отведени на водопой и нахранени, както и да се напълнят меховете с вода. Щом това стане, незабавно тръгвам право към дуара на Бенизуафите. Ами кой ще закриле нашия дуар? Шейхът на Бени Аббасите и неговите войни ще поемат защитата на лагера ни. Най-добре е ти веднага да тръгнеш. Така и стана. Със своите добре въоръжени 60 войни, яхнали бързи животни, Тарик се впусна да преследва избягалите Бени Зуафи, а аз събрах пръсналите се Бени Салахи. Халеф отново се присъедини към мен. Беше участвал в сражението, а после и в преследването като истински Салах, докато накрая се беше сетил, че всъщност трябва да се грижи повече за своя си хди, отколкото за Бени Салахите. Ето защо при първата възможност побърза да се върне в лагера. По едно време видях някакъв старец да се задава тичешком от към дуара. Всъщност тичешком е твърде силно казано, защото това бе по-скоро задъхано, мъчително подскачане и куцукане. Дори и след като всички хукнаха да плячкосват, той се бе видял принуден да остане в лагера, защото бе от най-безпомощните и слаби хора. Ето защо неговото идване бе толкова по-очудващо и странно. Още отдалече той размаха ръце като вятърна мелница, а когато наближи, с пресеклив, писклив глас извика. Ефенди, побързай да отидеш в лагера. Сигурно там се е случило някакво нещастие. Нещастие ли? Невъзможно. Та нали никой от враговете ви не е могъл да се добере до дуара? Може би все пак това е станало. Бени Аббасите напуснаха поста си и е възможно Бени Зуафите да са се появили от незащитената страна. Чух как Ханумата викаше за помощ, а после и Хилал профуча покрай мен и се втурна нагоре по стъпалата на руината. Хилал? Не го бях виждал от момента, когато неприятелят бе обърнат в бягство. До тогава не се беше отдалял от мен. Ако беше напуснал поле сражението, то сигурно го бе направил само заради някаква много важна причина. Халеф, бързо два коня. Метнахме се на най-близко стоящите животни и препуснахме в бесен галоп към лагера. Колкото повече го наближавахме, толкова повече нарастваше безпокойството ми. Мислех си за Фалахт, който беше отишъл при Бени Зуафите и несъмнено нямаше друга мисъл в главата си, освен как да утоли жаждата си за отмъщение. Ами ако му се е удало тайно да се промъкне обратно в лагера ни, достатъчно го бяха улеснили, защото Бени Аббасите съвсем неразумно изоставиха своя пост. Най-сетне пред нас изникна руината. Скоро можех да различа и най-малките подробности. За да стигнем в подножието на широките стъпала, водещи нагоре, трябваше да яздим до някъде по край зида. В този миг конят ми се подплаши от някакъв предмет на земята и отказа да продължи нататък. Изпълнен с лошо предчувствие, слязох от седлото и се приближих до въпросното място. Пред очите ни се разкри ужасяваща гледка. Точно под високата платформа на руината лежеше Фалахт. Както изглеждаше, могъщото му тяло бе напълно смазано и по него не бе останала нито една здрава кост. Не дишаше. Беше мъртъв. Едното му око се бе извъртяло така, че се виждаше само бялото му. Другата очна кухина беше празна. Обърнахме гръб на това ужасно място, смушихме конете да стигнат до стъпалата и се втурнахме нагоре. Там заварихме двете жени и Хилал. От тях узнахме подробностите за страшната сцена, която на косъм е щяла да се превърне в трагедия за Хилоя и Ханумата. От техния разказ, както и от онова, което сами отгатнахме, успяхме да си съставим доста ясна картина за събитията, разиграли се преди малко. Изпълнен от мисли за отмъщение, Фалахт решил на безопасно разстояние да изчака резултата от нападението. Ала всичко се развило съвсем различно от надеждите на сегашните му приятели. Отдалече той наблюдавал бягството на Бени Зуафите и забелязал как целият дуар на Бени Салахите се обезлюдил. Всичко живо побързало да го напусне, за да плячкосва. Дори и Бени Аббасите напуснали своя пост. Това му било добре дошло. Бързо се метнал на седлото и препуснал в галоп към дуара, където пристигнал необезпокоявано. Отпред на широкия парапет на руината стояли Ханумата и Хилоя. Веднага щом видяла приближаващия се изполин, Бадия схванала какво е положението. Фалахт. Идва да си отмъсти. Бягай. Изкрещяла тя и забутала своята сестра пред себе си към входа, а после и самата тя я последвала.
Обаче великанът се оказал още по-бърз. Не губил време да връзва юздите на коня си, а стремително изкачил стъпалата и като протегнал ръце, извикал. «Стой, Ханума! Сега си моя!» За малко щял да сграбчи Бадия, но тя мигновено се навела и като се изплъзнала от лапите му, избягала във вътрешността на руината. Той я последвал. Тя се добрала до своята стая, където я очаквала Хилуя. «Бягай! Бягай!» извикала тя. «Той идва! Нагоре по стъпалата!» Хилуя се измъкнала, ала когато и Бадия се канела да избяга през задната врата, Фалахт успял да я сграбчи. «Почакай малко, любов моя!» Изсмял се той подигравателно. «Твоят годеник го няма. Сега аз ще се венчая с теб». Бадия отчаяно се гърчила в ръцете му, ала не се умяла да се откопчи. «Остави ме!» простенала тя. «О, Аллах, помогни ми!» Фалахт грубо се изсмял. «Призовавай Аллах, ангел мой, призовавай го!» Но той обещава на правоверните райски хори, тъй че не се опъвай. Бадия се съпротивлявала с всички сили. Тогава най-неочаквано получила помощ, откъм входа някакъв женски глас изкрещял. «Назад, Фалахт!» Великанът се обърнал и видял старата Халуя, прислужницата на Хилуя. «Какво искаш, старо? Измитай се по дяволите!» Ала Халуя го гледала безстрашно с плъмтящите си очи и твърдо казала. «Пусни Ханумата!» Фалахт избухнал в смях, но веднага надал болезнен вик. Вярната прислужница на Хилуя измъкнала от косата си дълъг остър фъркет и го забила дълбоко в голата му ръка. «Змия!» изревал той. «Ще ти избие отровните зъби!» Великанът посегнал из двете си ръце към нея, но в гнева си не съобразил, че така неволно пуснал Ханумата. Бадия незабавно изчезнала в тъмния коридор, който водил към тайните стъпала. «Аллахин халалбак, Господ да унищожи тази дървеница!» Изфучал изполинът и се втурнал подир Ханумата. Думата дървеница служи на арабина, за да изрази най-голямото си възможно презрение към някое женско същество. Това така разгневило Халуя, че тя веднага тръгнала след великана, Фалах тясно чувал стъпките на Ханумата пред себе си и колкото можел по-бързо пипнешком вървял подир нея. Така стигнал до стъпалата, водещи до зъберите на руината. По шума на крачките и великанът разбрал, че Ханумата е само на няколко стъпала пред него. Но тъй като не можел да вижда, понеже във вътрешността на руината било тъмно, там нямало прозорци или други подобни отвори в зидовете, Бадия успяла да стигне до малката платформа над него. Когато Фалахт се появил от отвора, Хилуя я прегърнала, сякаш за да я защити. Препъвайки се и пъшкайки, великанът изкачил и последните стъпала. Положението на двете сестри било отчайващо. Страхливо се притискали една в друга и трескаво се оглеждали за помощ. Битката се водила надалеч. В лагера нямало жив човек, който, дори и да можел да се притече достатъчно бързо, би дръзнал да се изправи пред великана, за да защити двете изпаднали в беда жени. «Сега си ми в ръцете!» злорадо извикал Фалахт. «Аха, няма накъде да бягаш от тук! Ела при мен!» «Тарик ще ми помогне, стига само да ни чуе!» простенала Бадия. После сложила длани около устата си и надала силен пронизителен вик, който проехтял надалеч. Това бил сигналът за Тарик да се присъедини към нея, когато тя заедно с храбрия син на светкавицата тръгвали на коне да се разхождат надалеч в пустинята и било то на шега, било за да остане сама и да се наслади на уединението, понякога се отдаляла от него. Дали Тарик е щял да чуе вика и сред оглушителния шум на битката? Но дори и това да станело, дали щял да го схване като зов за помощ, като знак, че Бадия се намира в опасност? Фалахт направил крачка към Ханумата, ала веднага спрял, щом зърнал пред себе си и двете сестри, Бадия, в пълното великолепие на нейната женствена красота, а Хилуя, като току-що разтворила се пъпка, в нейната прелестно свежа младост. «В името на Аллаха, по-младата е по-хубава», казал великанът с груб и подигравателен глас. «Ще взема Хилуя». Той навел глава и се втурнал между двете сестри. Ханумата побягнала към украсения с зъбери зид. С безогледна грубост Фалахт сграбчил Хилуя и се опитал да я повлече към стъпалата, ала в същия момент почувствал как някой го хванал отзад. Старата прислужница отново се притекла на помощ. Тя се била втурнала подир него и когато изкачила стъпалата и се появила на платформата, видяла каква опасност е надвиснала над любимата й господарка, и тогава с всички сили се вкопчила в Фалахт. «Стой, чудовище! Докато съм жива, няма да я вземеш!»
Викът на Бадия проехтял повторно. За помощ ли викаш? Присмял и се той. Я се огледай наоколо. Няма кой да ви помогне. Фалахт се опитал да се отърси от старата прислужница. Докато с лявата си ръка продължавал здраво да държи Хилоя, с десницата си посегнал назад, за да се освободи от Халоя. Ала това се оказало невъзможно. Е, щом така желаеш, тогава ще те смачкам като гнила форма. Той бързо направил крачка към каменния парапет и така се блъснал в него, че прислужницата останала между тялото му и яките каменни блокове. Като запънал здраво крака, великанът с такава сила притиснал Халоя към зида, че дъхът изсекнал. Само след броени секунди тя сигурно щяла да се задуши. В същия миг от устата на Бадия отново се изтръгнал пронизителният вик за помощ, а после тя се притекла да помогне на старата прислужница. И Хилоя, която все още била здраво сграбчена от лапата на великана, се нахвърлила върху него. Благодарение на отчаяните си усилия двете смели жени действително успели да дадат възможност на прислужницата да си поеме дъх. Фалахт пуснал Хилоя, за да може да използва и двете си ръце. В същия миг сестрите побягнали към срещу положната страна. Къде съзнателно, къде по силата на някакво внушение Ханумата грабнала с двете си шепи ситен пясък, навян от вятъра в един ъгъл и го хвърлила в лицето на великана. Песъчинките навлезли в здравото му око и за кратко време той се спрял заслепен и напълно безпомощен. Бягай! Надолу! Задъхано извикала Бадия и олюлявайки се, тръгнала към стъпалата. Но Фалахт се намирал вече там. С огромното си могъщо тяло той им препречил пътя за бягство и извикал. Охо! Тъй няма да ми избягате! Като разтривал с лявата си ръка окото, в което попаднал пясък, той протегнал десницата си, за да направи бягството им невъзможно. В този миг Ханумата отправила поглед към равнината. По пясъците се носила някаква сянка с бързината на газела. Слава на Аллаха! Изтръгнал се вик от гърдите й. Ей, там ни идва помощ! Хилал! Хилал! Ще го смачкам! Изскърцал с зъби великанът, обзет от дива ярост. А заедно с него и вас, проклети диви котки! Отново посегнал към Хилоя, ала старата прислужница била запомнила ефикасното средство на Бадия. Тя също грабнала две пълни шепи пясък и го запокитила в лицето на Фалахт. Дано отидете в гиената! Да не би да искате да нахраните лъва на племето с пясък? Вървете по дяволите! Задъхано изпъшкал той. Фалахт можел да използва само едната си ръка, защото с другата непрекъснато разтривал сълзящото си око. Най-сетне успял за миг два да се огледа. С цялата си тежест се нахвърлил върху Хилоя, сграбчил я и високо я вдигнал. Щом не мога да те взема с мен, тогава ще те хвърля долу. В този най-опасен миг Халоя се втурнала към него, вкопчила се в ръката му, с мъка се изтеглила нагоре и с все сила го ухапала така, че той отпуснал ръка. Обърнал се и с един ритник запратил Халоя надалеч. Отново вдигнал Хилоя с двете си ръце, за да я хвърли долу през парапета. Двете жени силно изкрещели от ужас. В последната секунда обаче великанът усетил как някой го хванал изотзад и с непреодолима сила рязко го дръпнал. Бил Хилал. Той току-що се бил появил откъм стъпалата и с неописуема ярост се нахвърлил върху своя смъртен враг, който се канел да му отнеме най-скъпото. Силата, с която Хилал дръпнал назад великана, била толкова голяма, че Фалахт паднал на земята. В стремежа си да намери някаква опора той пуснал девойката. Хилоя побягнала настрани и трепереща от страх се свила в един ъгъл. Няколко мига Фалахт лежал на пода като отсечено дърво, ала мощните му мускули бързо се свили като възли от стоманени въжета. После светкавично скочил на крака и макар че малко останало да падне, протегнал двете си чудовищни лапи към Хилал. Долната му устна била провиснала, от нея капела пяна, а почти ослепеното му око било кървясало и в него изкрели злоба и коварство. Тал, ела! Просъскал той. Великанът добре знаел, че е в опасност. Ала все пак той я надценявал, понеже си мислил, че Хилал разполага с огнестрелно оръжие. Нямал представа, че синът на светкавицата е захвърлил всичко, което му пречело бързо да тича, и че в пояса му под въжето от камилска вълна бил затъкнат само неговият нож. Хилал стиснал дръжката му и го извадил. Ход, нати! Ето ме! С тези думи той направил скок напред, за да забие острието в сърцето на врага си, ала улучил само ръката му. Фалахт изревал. Нищожество, нож ли вадиш? Значи не можеш да стреляш? Тогава си загубен.
Отново лапите на това чудовище в човешки образ се протегнали към Хилал. Стройният и ловък син на светкавицата стиснал ножа с зъби, навел се, избягвайки ръцете на великана, и го сграбчил през кръста. Случило се нещо, което всеки би сметнал за невъзможно. Яростта удвоила, дори утроила силите на младежа. С последни усилия и рязко движение Хилал вдигнал тежкия човек на височината на каменния парапет. Фалахт не оказал съпротива. Бил смаян от силата на своя противник. А и все още почти заслепеното от пясъка око не му позволило да види надвисналата над него опасност, да бъде запокитен долу от такава височина. Така той може би само за част от секундата се забавил да направи каквото и да било движение, което би могло да го спаси. И това забавяне му струвало живота. Върви по дяволите! Извикал Хилал и блъснал великана през парапета. Последвал страшен вик от устата на Фалахт, който се разнесъл надалеч из равнината. Дочул се глух шум, причинен от падащото тяло, което се удрело от един каменен блок в друг. Едва тогава потресеният Хилал се обърнал бавно, за да потърси с поглед спасените жени. Ала за него имало една единствена, Хилуя, която с широко отворени очи стояла пред него, напълно вцепенена. Аллах и Аллах! Извикал той, като цялото му тяло треперело от огромно напрежение, а гърдите му с мъка си поемали въздух. Хилал! Девойката се отърсила от вцепенението си. Хилал, ти ме спаси, спаси всички ни, добри ми Хилал, храбрецо! Яростта ми придаде такива сили. Втори път едва ли бих направил подобно нещо, махнал с ръка той. Хамдулилах! Толкова съм щастлив, че имах възможност да защитя живота ти. Но как станало така, че Хилал успял да пристигне тъкмо на време, за да избави изпадналите в такава беда жени? Както вече споменах, той беше до мен до онзи момент, когато неприятелят бе обърнат в бягство. Хилал също хукнал да ги преследва, обаче само след десетина крачки се спрял. Сторило му се, като че сред силния шум на битката се разнесъл пронизителен протяжен вик. Наострил слух. И наистина, викът проехтял повторно и той ясно доловил името на Тарик. О, Аллах! Ханумата вика. Тя е в опасност. Елате! Последвайте ме! Ала тази заповед не била чута. Никой не се намирал наблизо, тъй като всички се били втурнали по петите на врага. И от Тарик също нямало следа. Той бил заклещен в най-гъстата тълпа от сражаващи се бедуини. Ех, ако Хилал имал поне ездитно животно, а така бил принуден да измине пеша пътя до руината. Напълно му вярвах, че такова бягане не бил преживявал до тогава. В Дуара не срещнал жива душа. И старците, и болните, както дори и децата го били напуснали, отправяйки се към местността, където била извоювана победата. Най-сетне Хилал дочул гласа на Бадия за трети път и то така, сякаш идвал от небето. Тарик. Като изстрелен от тетивата на лък Хилал полетял към руината. Високо горе се виждали човешки фигури, облечени в бели женски одежди. А също оттам се разнасяли и лютите проклятия и ругатни на прокудения от племето великан. Как ли се бил озовал Фалахт горе? Те нали той не знаел тайните стъпала? Дръжте се. Идвам. Извикал Хилал и се втурнал във вътрешността на руината. Префучал през стаите на Бадия, а после и нагоре по стълбите. Когато главата му се появила през отвора, онзи звяр в човешки образ се бил изправил до зъберите на зида, вдигнал с силните си ръце едно женско тяло, в което за свой ужас Хилал разпознал Хилуя. Нахвърлил се върху Фалахт като разярен бик и това станало. В последния съдмоносен миг. Още в следващата секунда завинаги е щял да загуби щастието на своя живот. Ето как успял да спаси жените. Звезда, звезда, звезда. С нито една дума не прекъснах разказа на участниците в това приключение. Естествено той отне много повече време, отколкото е необходимо на моите читатели, за да се запознаят с сбитото ми описание на тази случка. Просто любящото сърце отстояваше своите права, а извършеното от Хилал действително бе истинско геройство. Жените, особено Хилуя, не се измориха отново и отново да разказват опасното си преживяване. Но най-накрая се видях принуден да прекъсна техните словоизлияния и да наредя на Хилал веднага да отиде при шейха на Бени Аббасите и да го повика да се върне при нас заедно с хората си. В Дуара трябваше да се завърнат също и онези Бени Салахи, които не бяха заети с преследването на врага. Тази заповед накара присъстващите да се опомнят и да се върнат към действителността. Те все още изобщо не знаеха, какво бе настоящото положение на нещата.
Обърнахте ли бенизуафите в бягство? Попитаха номата. Да, отговорих аз. Извоювахме пълна победа. Хамдулилах, хвала на Аллаха. Всички трябва да се заловят с водопоя на камилите, както изпълненето на мехове с вода, за да можем да започнем преследването на бегълците възможно по-скоро. Много ли избягаха? Може би половината. Другите лежат мъртви или ранени на поле сражението. Аллах Алакбар, Бог е велик. Пушките издържаха отлично първото си изпитание. Останалите бенизуафи побягнаха в посока на Фарсал Хаджар или пък се разпръснаха. Вашите войни препуснаха в различни посоки, за да избият или пленят пръсналите се врагове. Междувременно е издадена заповед всички да се съберат, за да започнат да преследват онези, които са се насочили към Фарсал Хаджар. А те са може би около 200 души. Къде е шейхът, шейхът? На път към леглото на камъните, за да не даде нито миг покой на бегълците. Сега докладвах възможно по-сбито. Докато споменавах за плана, според който смятахме да изпреварим бегълците и да завладеем техния дуар, изведнъж през ума ми мина една друга мисъл. Първоначално възнамерявахме да влезем във вражеския лагер с всички налични войни, ала сега мисля, че 200 са напълно достатъчни. Само 200 ли? Попитах Илал с съмнение в гласа. Ефенди, не са ли твърде малко? Не са. Защо да нападаме с 600 войни един дуар, където сигурно са останали съвсем малко боеспособни мъже? Все едно ще е, ако решиш да убиеш Бълхасо Радие. Не, тук имаме по-голяма нужда от хора. Да, прав си. Мъртвите трябва да се погребат, а за ранените трябва да се погрижим. Ще ни се отвори такава работа, която Бени Аббасите няма да успеят да свършат сами. Така е. Освен това не ми се иска повторно да поверя дуара на съмнителната защита на шейха на Бени Аббасите. Ами ако наблизо се скитат разпръснали се Бени Зуафи и им хрумне да се промъкнат, за да си отмъстят по някакъв начин? Онова, което се отдаде на Фалахт, може да се окаже възможно и за други хора в случай, че дуарът се охранява тъй небрежно, както днес. Шейхът на Бени Аббасите няма да повтори тази грешка. И аз съм убеден в това. Впрочем, главната причина, за да променим нашия план, е съвсем друга. Става въпрос да изпреварим бенизуафите и да стигнем преди тях в лагера, който предлага добра закрила. Следователно трябва да се придвижим възможно най-бързо, а в такъв случай се разбира от само себе си, че 600 войни няма да могат да напредват толкова бързо, колкото един по-малоброен отряд. Тогава още сега ще избера измежду нашите войни 200 от най-добрите стрелци, а от животните, най-бързоногите джамали. Кога тръгваме? Мисля, че след 2 часа в дуара ще се върнат достатъчно войни, за да можеш да направиш желания избор. Добре. Отивам да подготвя най-важните неща. Ала той не тръгна. Докато разговаряхме, излязохме на платформата над стъпалата. Оттам добре можехме да наблюдаваме постепенното завръщане на войните. В този момент между шатрите се появиха двама ездачи, старият шейх на Бени Аббасите и моят халеф. Шейхът водеше за юздите един кон, при вида на който сърцето ми заби по-силно. Какво ездитно животно? Възкликнах аз. От пръв поглед си личи, че тази кобила има старо и славно родословно дърво. Аллах и Аллах! Извика и Хилал. Този благороден кон ми е познат. Това е любимата кобила на шейха на Бени Зуафите. Името е Залзала звезда и цената изобщо не може да се изчисли в пари. Звезда земетресение. Бел. Нем. Ист. Но откъде има това животно? То не беше в лагера на враговете ни. Ще разберем. Беше ясно, че в момента за него шейхът бе по-важен от кобилата. Забелязах нескритото напрежение в погледа му, който очаквателно се беше спрял върху приближаващия се баща на неговата избраница на сърцето. Как ли щеше да се държи сега след всичко случило се с него, спасителя на дъщеря му? Шейхът слезе от седлото пред стъпалата и с колебливи крачки започна да се изкачва нагоре. Естествено вече знаеше всичко. Бях убеден, че без никакво съмнение халеф му беше обяснил всички обстоятелства около неочакваното появяване на Фалахт. След като изкачи и най-горното стъпало и застана срещу нас, по израза на лицето му аз ясно разбрах, колко безкрайно смаян и смутен бе той. Та нали по негова вина дъщеря му се бе видяла изправена пред сигурна гибел. Шейхът ни гледа безмълвно доста време, а накрая погледът му се спря върху Хилал. Ти си истински бахлуан, герой. Този двубой несъмнено е бил ужасяващ,
каза той. Вече аз не знам как стана всичко, най-откровено отговори Хилал. Не бях на себе си, когато видях как дъщеря ти бе вдигната от силните ръце на Фалахт над бездната. Ти си изпасил живота. А също и моя, добави Ханумата. Фалахт беше като побеснял звяр. Всички ни щеше да избие. Той бе истински шейтан, но ти, Хилал, ти си ангел, изпратен от Аллаха, за да я спаси. Как да ти се отблагодаря? Сериозният поглед на шейха не се отделяше от младежа. Хилал сведе очи и отговори. Изпълних само дълга си. Но ти не си действал подтиквен само от чувството си за дълг, а и от любов. Затова нека и наградата да ти бъде дадена от любовта. Я ми кажи, ти наистина ли обичаш Хилуя? Хилал трепна. Пръстите на ръцете му се разпериха, сякаш искаше да улови нещо и да го задържи. Очите му заблестяха. Започна да диша тежко и на пресекулки. Обичам я като живота си, дори 1000 пъти повече. Тогава докажи го. Хилал го погледна изпитателно, но замълча. Виждаше се как вените на врата му силно пулсираха. Не знаеш ли, как можеш да дадеш това доказателство? Аз мисля, че знам. Е, как? Ако би могла да стане моя жена, тогава бих показал, какво е тя за мен. И аз мога да ти кажа какво е тя за теб. Шейхът бавно се огледа наоколо. Погледите на двамата влюбени напрегнато следяха всяка дума, излязла от устата му. Какво ли искаше да каже? От днес тя е твоя годеница. Моят годе. Хилал млъкна. Голямата му радост накара думите да заседнат в гърлото му. Само няколко дни се оказаха достатъчни да дадат възможност на любовта между двете деца на пустинята да се разгори неудържимо. И ето че шейхът му я даваше за годеница. Хилуя се втурна към баща си и се притисна до гърдите му. Истина ли е, тате? Да, истина е, отвърна той дълбоко разчувствен. Значи не мислиш повече за сина на шейха на Машайрите? Промълви тя. Не. Вярно, няма да ми е лесно да се откажа от любимия си план, ала без Хилал сега нямаше да имам дъщеря. Щях да съм самотен, без деца и затова нека неговият живот да не е повече самотен. Давам те за негова жена. Аллах да ви благослови, деца мои. Можеше ли да има по-щастливи хора от двамата? Хилал ми хвърли поглед, който добре разбрах. Наскоро, когато ме беше помолил за моето посредничество, аз му бях казал, имам предчувствието, че самият ти ще трябва да извоюваш щастието на своя живот. В момента той явно си спомни тези думи, издаваше ми го неговият поглед. Сложих край на разнежващите чувства, заплашващи да обземат всички, с думите. Откъде имаш онова благородно животно, което водеше за юздите насам? Обърнах се към шейха на Бени Аббасите. Намерих го. Аллах и Аллах. Очуди се Хилал. Животно с подобно родословно дърво не се намира толкова така. И все пак така стана, каза шейхът. Слугата на ефендито и аз намерихме животното на връщане, легнало между шатрите. Как ли се е озовало там? Мога да се досетя, намесих се аз. Сигурно Аллах те яздил на него. Аллах Карим. Как е възможно шейхът да му е поверил любимата си кобила? Кой знае какво се е случило? Предполагам, че изгоненият от племето си великан е присвоил без знанието на нейния собственик. Докато неговите приятели потеглили пеша, за да се хвърлят в боя, на него му се е открил благоприятен случай и той отмъкнал коня. Сигурно е било така. Аллах Алакбар, Бог е велик. Но и ние имахме голям късмет да плячкосаме това животно, за чието родословно дърво има доказателства, че достига чак до пророка. Рабинът държи много на своя кон. Най-прославени са потомствата на онези животни, които са се отличили в някои от бойните походи на пророка. Тяхното родословно дърво съществува и до ден днешен. Една кобила, която произхожда от такава прародителка, има далеч по-голяма стойност от някое друго животно с също толкова старо родословно дърво, което иначе дори не й отстъпва по нищо. За всеки бедуин родословното дърво на неговия кон е също тъй свещено, както и родословното дърво на някой потомък на кръстоносците. Имената на прочути животни са познати на Длъшишир. Така например, за някоя кобила, която яде формите си в западно Марокко, т.е. в далечния Магреб, може да се говори в далечната източна Арабия, та дори чак в Кюрдистан и Персия. Тази кобила, продължи да разказва Хилал, няма равна на себе си. Пророкът Мохамед трябвало да направи дълъг тежък преход под палещите лъчи на слънцето.
Нито за ездачите, нито за конете имало и капка вода. Езиците и на хората, и на животните били залепнали за непцето, страшна жажда ги мъчала и мнозина чувствали, че скоро ще загинат от изтощение. И ето че най-сетне стигнали до малко поточе. Всичко живо се втурнало към водата. Само 30 коня, до един все благородни кобили, се спрели да изчакат, докато техните господари им позволят да се напият с вода. Мохамед ги благословил и собственоръчно написал имената им върху късове пергамент, които после раздал на техните собственици. Така възникнало родословното дърво за поколенията на тези кобили. И точно такава прочута кобила и конят с червеникавия косъм на шейха на Бенизуафите. Ще яздя на нея по време на похода ни към дуара на неприятеля. Тази забележка отново насочи вниманието ни към най-належащата задача. Имаше да се правят още много приготовления за предстоящия ни поход. Всичко трябваше да се извърши страшно бързо, защото нямахме никакво време за губене. В момента беше 6 часа сутринта. Трябваше да тръгнем най-късно в 8, ако искахме да изпреварим Бенизуафите и да стигнем в дуара им преди тях. Всичко, което враговете ни бяха изоставили, щеше да бъде събрано от оставащите в дуара бедуини и пазено до завръщането ни, за да се разпредели после между победителите. Мъртвите трябваше да бъдат погребани, ранените, превързани и нахранени, а пленниците, отведени на сигурно място. Имаше да се вършат куп неща, които чакаха оставащите в дуара, тъй че докато се върнехме, те нямаше да могат да вдигнат глава от работа. Самият аз можех да взема участие във всичко това само посредствено и то като се опитвах да накарам Бени Салахите да се отнасят по-човешки с пленниците си. Шейхът на Бени Аббасите ми обеща да ме подкрепи, като използва влиянието си. Когато след 2 часа под мое ръководство и под ръководството на Хилал тръгнахме в боен поход, можех вече да си кажа, че съм направил всичко възможно, за да предотвратя ненужни жестокости. 15 глава. Листът се обръща. Дуарът на Бенизуафите беше разположен сред плодороден, обрасъл с палми оазис, където дърветата растяха толкова нагъсто, че образуваха малка горичка. По най-обикновени пресмятания щяха да са ни нужни най-малко 2 дни езда, за да стигнем до палатковия лагер на неприятеля, и то като дневните ни преходи продължаваха по 12 часа. Леглото на камъните се намираше приблизително по средата на нашия път. Ако искахме обаче да постигнем целта на похода си, не можеше и да се мисли за 2-дневна езда. Трябваше да сме готови за тежко напрегнато пътуване и да се стремим да изминем цялото разстояние само за 1 ден. Естествено обърнатият в бяг неприятел се бе насочил към дуара си с най-голямата възможна бързина, а на нас ни се налагаше да сме по-бързи от него, още повече като се има предвид, че врагът разполагаше с няколко часа преднина, а пък ние, за да не ни забележат, бяхме принудени да яздим по обиколен път. И така, и от хора, и от животни се изискваше голямо напрежение на силите, но се надявахме да се справим успешно с задачата си. Бяхме добре съоръжени, имахме значителни запаси от вода. Освен това нашите животни бяха отпочинали и имахме увереността, че ще стопим преднината на Бенизуафите. Няма какво да се отбележи за еднообразната ни и скучна езда през безутешната пустош. Рядко разговаряхме. Пустинята прави хората мълчаливи, а без друго и бързината, с която устремно препускахме напред, извънредно затрудняваше всякакъв разговор. Може да се спомене най-много само това, че на 2 пъти спирахме за кратка почивка, за да се поободрят и хора, и животни. Първият път беше попладне, а после спряхме пак при настъпването на тъмнината. Ще отбележа още, че само 3 души яздеха на коне, а именно Хилал, аз и Халев. Хилал бе яхнал Залзала, кобилата на шейха на Бенизуафите, а ние 2-мата бяхме възседнали 2-те кобили на Ханумата. Тези 3 коня бяха единствените в целия лагер, които бяха в състояние по-продължително време да поддържат същата бързина като камилите. На зазоряване се озовахме съвсем близо до неприятелския дуар. До този момент не бяхме срещнали никого, а и в непосредствена близост на дуара не се забелязваше жив човек. Дори пазачите на стадата изглежда се чувстваха в такава безопасност, че най-спокойно бяха потънали в обятията на Морфея. Направихме кратък военен съвет. Предполагахме, че врагът бе оставил само малцина от войните си за защита на лагера. Следователно изненадващото нападение и превземането на селото бе съвсем лесна работа.
Посъветвах моите приятели да образуват 4 отряда, които да заемат такива позиции, че при настъпването на деня да са разположени на север, на юг, на изток и на запад от двора. Тогава селото щеше да е обградено така, че никой нямаше да може да ни избяга. Предложението ми бе прието. След като уговорихме за време на нападението утринната молитва, четирите групи се разделиха. Както вече споменах, палмите на Лази се образуваха малка горичка. Поради тази причина обитателите на Дуара не забелязаха приближаването ни. Те се занимаваха с обичайните си сутрешни работи. Приготвяха си и закуската. Все още обаче никой не се хранеше, защото утринната молитва трябва да се каже на празен стомах. Ето че горният край на слънчевия диск изплува над източния хоризонт и искрящите му лъчи се плиснаха по земята. В същото време се разнесе гласът на младина, който призоваваше правоверните за молитва. Всички започнаха да се молят, и обитателите на Оазиса, и Бени Салахите, които бяха напълно готови за нападение. Веднага щом отзвучаха последните думи на молитвата, отрядът, предвожден от мен, се придвижи напред. Знаех, че същевременно напредваха и останалите групи. Един стар овчар бе единственият човек, който ни видя. Той хукна към селото, за да съобщи ужасяващата вест – враговете. Когато пред очите ни се откриха шатрите, извън тях не се мяркаше жива душа. Изглежда никой не мислеше за съпротива. Всички се бяха сврели в миша дупка. Бях поставил условие по възможност да се избягва всякакво кръвопролитие. След като четирите отряда се озоваха толкова близо до Дуара, че хората от отделните групи влязоха в непосредствена връзка, аз насочих коня си към Хилал. Защо идваш при мен? Разпалено ме попита младият воин. Защо не дадеш сигнал за навлизане в Дуара? Защото това непременно ще предизвика голяма бъркотия, която иначе лесно може да се избегне. Аз ще вляза с коня си в лагера. Искаш ли да дойдеш с мен? Много си смел, ефенди. Ти също си храбър. Тези думи оказаха желаното въздействие. Ще дойда с теб. Добре, ела. Нашите войни ще почакат, докато се върнем или докато получат някакви заповеди от нас. И когато стигнахме до редиците от шатри, пак не забелязахме жив човек. Насочихме се към най-голямата от тях. Две забити в земята копия пред входа издаваха високия ранг на нейния собственик. Дръпнах поводите на коня си и плеснах с ръце. Едва след минута-две през процепа на входа се показа главата на някаква старица. Салям! Поздравих аз. Кой живее в тази шатра? Бащата на шейха. А той вкъщи ли е? Да. Нека излезе. Трябва да говоря с него. Не искаш ли да влезеш? Не. Ако бях влязъл, то от този миг нататък щях да съм гост на собственика на шатрата и вече нямаше да мога да действам като негов противник. Тогава почакай. Ще ти го изпратя. Добре забелязахме, че от шатрите скрито ни следяха много погледи. Сега ще се запознаеш с най-лютия враг на Бени Салахите, каза ми Хилал. Старият шейх Хулам е избил мнозина от нашето племе. Има лъжлив език, а на клетвите му изобщо не бива да се вярва. Погледнеш ли го в очите, веднага ще разбереш що за човек е той. Входът на шатрата се разтвори и навън излезе един старец. Старостта го беше прегърбила. Косата и брадата му бяха дълги и побелели. Носеше бял хайки тюрбан със същия цвят. Веждите и миглите на очите му бяха опадали, а клепачите изглеждаха подпухнали и зачервени. Погледът му несигурно се залута между мен и Хилал. Сигурно позна кобилата, на която яздеше Хилал. Забелязах го по тъмната сянка, пробягнала по лицето му. Без съмнение фактът, че кобилата бе в наши ръце, ясно му показа как стоят нещата за Бени Зуафите, ала той бе умен човек и се умя да се овладее. Салям алейкум! Поздрави той! Ако бяхме проявили непредпазливостта да му отговорим с пълния поздрав, тогава старецът щеше да спечели за себе си значителна изгода, защото пълният поздрав се разменя само между приятели. Мюсюлманинът поздравява непознати хора само с простичкото салям звезда, но не и салейкум звезда звезда. Звезда мир. Бел. Нем. Ист. Звезда звезда. Теб вам, бел. Нем. Ист. А това че Хулам, който бе наясно, че сме негови врагове, ни посрещна с пълния поздрав, си беше чисто лукавство от негова страна. Ако му отговорихме по същия начин, нямаше да можем вече да се държим към него като неприятели. Салям. Сдържано отвърнах аз. Хилал го поздрави по същия начин.
Мининта, кой си ти? Този въпрос бе отправен към мен. Старецът отдавна познаваше синът на светкавицата. Аз съм Карабен Немзи. Чувал ли си някой път името ми? Не. Тогава сега ще ме опознаеш. Няма ли да слезеш от коня и да влезеш в шатрата ми? Не. Никой не влиза в шатрата на своя враг. Старецът се престори на безкрайно изненаден. Машалах! Че как мога да съм твой враг, когато днес те виждам за пръв път? Враговете на моите приятели са и мои врагове. Сигурно старият шейх съвсем доскоро е бил убеден, че неговите хора ще се завърнат като победители от бойния си поход. Появяването ни тук бе за него доказателство, че хората му са победени. И все пак Хулам продължаваше добре да прикрива оплахата си. Мафихимтиш, не те разбирам, дружелюбно каза той, като в тона му си пролича уж искрено учудване. Но за това пък аз те разбирам толкова по-добре. Къде са войните на твоето племе? Тръгнаха на поход. На къде? Мушариф, не знам. Ти си баща на шейха и да не го знаеш. Очите ми отслабнаха, а в десницата ми вече няма мощ. Отдавна не се интересувам от онова, което правят силните мъже. Лъжеш. Господарю. Дори и да казваш истината, пак ще е по-добре да се интересуваш повече за своите хора. Тогава те може би щяха да живеят с съседите си в мир и нямаше да бъдат сразени. Че кой ли ги е сразил? Не се преструвай. Много добре познаваш кобилата на сина си, както и човека, който я яхнал. Познавам я, познавам и него, ала не разбирам, какво искаш да ми кажеш. Мъжете от твоето племе, цели 600 души, тръгнаха на боен поход срещу Бени Салахите. Аллах и Аллах, лъжиш се. Бяха се разположили, продължих най-невъзмутимо, в Фарсал Хаджар, откъдето изпратиха съгледвачи. Ние ги пресрещнахме и им нанесохме такова поражение, че пристигнахме тук преди бегълците, които успяха да ни се измъкнат. Ще можеш бързо да ги преброиш. Оцеляха само малцина. Аллах! Тогава сте пролели невинна кръв, избухна старецът. Кой ви е казал, че са искали да се бият срещу вас? Сега между вас и нас се изправя стократно кръвно отмъщение. Я престани с това лицемерие. Пред теб не е застанало някое хлапе. Твоите войни сами ми казаха, че идват като наши врагове. Аз ги предупредих, но те не се вслушаха в думите ми. Сега за наказание костите им ще останат да се белеят в пясъците на пустинята. Старецът не каза нито дума. Тази вест го съкруши. Въпреки това той положи всички усилия, за да не го издаде. Не се боим от твоето кръвно отмъщение, продължих аз. Обградили сме до арави и сме достатъчно силни, за да ви избием до крак. Но ние не сме кръвожадни зверове като вас. Ако се предадете и ни се подчинявате, ще пощадим живота ви. Давам ти срок от половин час. Посъветвай се с хората си и после излез пред лагера. Там ще те чакам, за да узнае решението ти. Дяхайзихн, какво искате? Настояваме да се предадете заедно с цялото си имущество. В такъв случай ще пощадим живота ви. Не го ли направите, тогава сами ще носите вината за вашата пролята кръв. Хулам ми хвърли мрачен поглед и попита. Наистина ли сте разбили нашите хора? Да. Вчера рано сутринта още преди първата молитва. Къде е синът ми? Лежи мъртъв пред нашите шатри. Аллах Карим. Амрам не го ли защити? Как да го стори? Самият той също падна в боя. Човек би си помислил, че тази вест ще окаже съкрушително въздействие върху Хулам, но не стана така. Лицето му изобщо не промени израза си. Този човек или нямаше сърце, или самообладанието му бе неимоверно. Той впи в мен пронизващия си поглед и попита. Защо говориш от името на Бени Салахите? Самите те не са ли тук? Благодари на Аллаха, че благоволих аз да разговарям с теб. Ако на моето място беше някой Бен Салах, щеше да чуеш съвсем други неща. Но аз не желая да преговарям с теб. Къде е шейхът на тези мъже? Нима той е някое хлапе, че се нуждае от друг човек, който да говори от негово име? Погледнах го с чувство на превъзходство и усмихнат му казах. Голям хитрец си. Добре знаеш, че шейхът на Бени Салахите е мъртъв. Да, знам. А също и че Фалах ти имаше право да претендира за този висок пост. И това го знам. Къде е той? Мъртъв е, повелен от ръката на този храбър младеж, който се би с него на живот и смърт. Аллах Алакбар, Бог е велик. Той дарява дори децата с победа над мъжете. Тези думи бяха обида.
Ръката на Хилал посегна към оръжието, ала той все пак се овладя. Да, но само децата на Светкавицата. Другият син на Светкавицата, Тарик, стана шейх, нещо, което ти впрочем все още няма как да знаеш. Първият му подвиг бе, че успя да победи бенизуафите. Знаеш ли с какво? С европейските пушки, дето ги чакахте, за да унищожите с тях бенисалахите. Те попаднаха в ръцете на Тарик и той не се поколеба да ги използва срещу вас. Това бе вече твърде много за стария. Тази ужасна вест направо го смаза. Пушките, които бяха предназначени за бенизуафите, в ръцете на техните смъртни врагове. Това бе по-лошо от всичко друго, което узна до този момент. Просто не беше в състояние да каже и една дума. Сега очаквам от теб да проявиш необходимото благоразумие, продължих аз. Ако ли не, тогава ще се отнесем към вас най-сурово. Какви условия ни поставяте? Едва процеди той. Вече ти казах. Настояваме за пълно покорство. Ще свикам старейшините. Свикай ги. Но не си мисли, че ще ти позволим да ни надхитриш. Измине ли въпросният половин час, започваме нападението. Смушихме конете с Хилал и се отдалечихме. Е, попита моят придружител. Харесва ли ти старият? Никак. Коварството му е изписано на лицето. Очакваш ли подлост? Да. И каква? Има само една, в която може да потърси спасение, да ни залъгва и бави, докато неговите хора, които ни избягаха, се появят тук. Няма да чакаме до тогава. Не, няма, нито минута след определения половин час. После ще ги избием ли? Не, макар да имаме право да го направим. Нима искаш да ги пощадиш, а в крайна сметка може би дори и да ги възнаградиш. За последното и дума не може да става, обаче не само човечността, но и разумът ни повеляват да проявим снисходителност. Те ще станат ваши слуги. А кой убива роб, от когото може да има полза? Вашите синове ще започнат да се женят за дъщерите им и така вашето племе ще претопи тяхното. Аллах и Аллах! Така ли мислиш? Да. Така ще станете силни и непобедими. Но макар и само заради кръвното отмъщение бенизуафите завинаги ще си останат наши врагове. Това ще зависи единствено от вас. Ще трябва да им дадете някой мъдър шейх. Знаеш ли кого имам предвид? Не, Сихди. Теб. Отнасяш ли се към тях мъдро и смело, твоето име ще се прочуе надалеч. Очите на Хилал заблестяха. Ефенди, ти си такъв човек, какъвто няма да се намери по целия свят. Каквото направиш, е геройство, а каквото говориш, звучи така, сякаш е излязло от устата на пророка. Малко след като се върнахме при нашия отряд, до нас долетяха силни вопли от Камдуара. Хулам беше известил онова, което му бях казал. Там едва ли имаше семейство, от което поне един воин да не бе участвал в бойния поход срещу бенисалахите. Следователно всяко от семействата почти със сигурност можеше да очаква да е загубило по някой близък човек. С деца на ръце жените се разтичаха нагоре-надолу из лагера и запищяха. Мъжете никакви не се виждаха. Вероятно се бяха отправили към мястото, където щеше да се събира съветът, за да обсъди положението и условията ни. След половин час между шатрите се появиха 7 мъже. Начело крачеше старият Хулам. Приближиха се, като се мъчеха да запазят достолепно поведение, и огледаха нашите животни. Сигурно старият успя да разпознае сред тях не една и две джамали, които доскоро са били собственост на неговото племе. Той ми отправи поглед, в който се четеше покорство и смирение, а после каза: «Ефенди, твоите думи ни възвестиха голямо нещастие. Синовете ни са мъртви, а нашите бащи и братя лежат убити в пустинята. Маша Аллах кан, лама ламя ша Аллах ламя кун, каквото пожелае Аллах, става, а каквото не пожелае, не става. Неговите пътища са неведоми. Не бива да постъпваме против волята му, защото сме верни привърженици на неговия пророк. Предаваме се». Погледнах го изпитателно. Вече ми говореше с съвсем друг тон. Нима толкова бързо се беше примирил с неизбежното? Този човек никак не ми харесваше. Значи ще се предадете безусловно, така ли? Да. И без каквито и да било задни помисли. Че какви задни помисли можем да имаме? Нали ни превъзхождате във всяко отношение? Хе-ме-ме. Понякога хитростта е по-резултатна от силата. Можеш да ни имаш доверие. Думите му прозвучаха искрено и незлобливо, но аз не се подведох. Е, добре, ще ви повярвам. Тук сте дошли 7 души.
А колко мъже наброява съветът на старейшините? 28. Тогава нека някой от вас се върне, за да доведе онези, които отсъстват. Преди да влезем в дуара, искам да обсъдя с тях какво можем да поискаме от вас, без да съсипем племето ви. Това им прозвуча много обещаващо. Изглежда си помислиха, че не желаем да обявим цялата им собственост за наша плячка. Зарадван, старият побърза да даде съответното нареждане. Заповядай също на всички мъже, както и на момчетата над 10 години, да се съберат на откритото място пред шатрите. Добавих аз. Необходимо е да ги преброя, за да знам колко оръжия да ви оставим. Синовете на пустинята трябва да имат ножове, пистолети и пушки. Ще ви позволим да задържите онова, което ви е нужно. С бързи крачки пратеникът се отдалечи. По лицето на стария личеше, колко бе доволен от поведението ми. Ефенди, каза ми той, отнесеш ли се към победените с доброта, Аллах ще те благослови, а те ще те обикнат. Не преувеличавай, старче. Хайде да не говорим за вашата обич, а за откровеността ти 5 пари не давам. Ефенди. Засегнато възкликна той. Искаш да ме обидиш ли? Искам да те обезвредя. Дали това те обижда или не, ми е безразлично. Обърнах му гръб и дадох знак на моите придружители. Мигновено те обкръжиха мъжете. Ефенди, нима ще наредиш да ни избият? Ужасено извика старият. Не, искам да предотвратя само вашето избиване. Аллах и Аллах! Що за хрумване? Аллах е белязал лицето ти. На него съвсем ясно е изписано онова, което таиш в сърцето си. Кълна ти се, че не кроя нищо лошо срещу вас. Закълни се в пророка. Всички погледи се отправиха към стария. Хулам забави отговора си. Виждаш ли, как те поставих натясно? Ефенди, думата ми е като клетва. Тогава и клетвата трябва да е като дума, която се дава без колебание. Въобразил си си, че си по-умен от нас и си помислил, че сме изморени и затова ще побързаме да легнем да спим. Представям си вече как ни връхлитате с извадени ножове. О, бени салахите не са овце, които всеки може да заколи, ако поиска. Вържете ги и ги отведете далеч назад, за да не могат да ни пречат. Въжете за връзване на камилите имаше предостатъчно. Старейшините започнаха гневно да протестират срещу това отношение, обаче се видяха принудени да се подчинят. Тъкмо когато ги отведоха зад позициите ни, пратеникът се върна заедно с останалите старейшини. Те бяха разбрали защо ги викаме и се почувстваха много разочаровани, когато без много церемонии вързаха ръцете им на гърба, а после ги отведоха при другите пленници. Наистина ли мислиш, че старейшините са имали коварни намерения? Попита ме Хилал. Убеден съм в това. Твърде бързо Хулам се примири с участта си, за да повярвам, че покорството му е искрено. Какво би могъл да крои срещу нас? Може би те първа ще узнаем. А сега нека обградим лагера толкова плътно, че никой да не ни избяга. 100 войни ще ни придружат до мястото, където са се събрали мъжете, старците и момчетата. Всичко живо, което е от мъжки пол, ще бъде пленено и вързано. Тогава значи ще им вземем всички налични оръжия. Да, дори и ножовете. Нямаме време за губене. Избягалите бени зуафи са се отправили насам през Фарсал Хаджар, а този път е по-къс от нашия и следователно всеки момент могат да се появят тук. Само за броени минути обръчът около дуара се затегна съвсем плътно. Естествено бяхме принудени да оставим стадата извън веригата на нашите войни. 100 души с заредени пушки в ръце се отправиха към откритото място, където се бяха събрали всички представители от мъжки пол на бени зуафите. Там имаше около 80 старци, юноши и момчета. Всички носеха затъкнати в пояса си ножове или някакви други оръжия, защото даже и невръстните хлапета на бедуините са въоръжени поне с по един нож. Впрочем това не беше кой знае колко умно от тяхна страна, понеже така сами ни улесниха в разоръжаването им. Казах им, че няма защо да се страхуват за живота си, а и че лагерът им няма да бъде опустошен. В онези земи и между онези народи е обичайно победителите да отведат стадата на победените, да отсекат палмите им и да засилят техните кладенци, така че те да се видят принудени или да тръгнат с победителите като роби, или пък да останат там, където са живели и бавно да умрат от ужасна смърт. Моето уверение направи добро впечатление на събраните бени зуафи. Но лицата им се удължиха веднага, щом поисках от тях да оставят оръжията си на земята. Нямаха друг изход освен да се подчинят.
После ги изведохме извън лагера и ги накарахме да седнат под палмите. Там доведоха също и вързаните старейшини и аз им заявих, че всеки, който дръзне да направи опит за бягство, веднага ще получи куршум. Лесно можете да си представите, какво впечатление направи задържането на мъжете върху жените и децата от Дуара. Надигнаха се силни писъци и вопли, ала те скоро заглъхнаха, след като се видя, че животът на пленниците е извън опасност. После огледахме стадата. Сред тях имаше великолепни животни с толкова висока стойност, че бенизуафите се бяха побояли да ги изложат на опасностите, които криеше в себе си всеки боен поход. Жените и децата на бенизуафите не можеха да вдигнат глава от работа, защото трябваше да приготвят и поднесат храна както на своите пленени съплеменници, така и на изгладнелите победители. Когато Хилал се нахрани, заедно с неколцина придружители, яхнали добри коне, аз го изпратих да наблюдава северните околности, откъдето трябваше да се появят избягалите неприятели. Отстъпих му и моя далекоглед, с който вече можеше да си служи, и който щеше да му даде възможност да наблюдава врага, без самият той да бъде забелязан. След това се възцари нетърпеливо очакване. Безсмислено бе да се дават някакви други указания и разпореждания преди да пленим и поставим под сигурен надзор бегълците.